Начева. Дано утрото е добро за всички ни. Аз съм Кристина Христова, редактор на предаването. Днес е Габриела Гаврилова. Заедно ще сме в следващите 3 часа. Часове, в които продължаваме да следим по минути случващото се в Украина. Войната е в разгара си. Бежански вълни из цяла Европа. Ето как ще разкажем всичко това днес. И днес се включваме от границите на Украина със съседните държави. Хиляди търсят помощ и подслон. Семейства се разделят там, на границата. Мъжете остават, за да воюват, жените и децата тръгват на някъде. Разказват нашите репортери, свидетели на случващото са и самите те, новите бежанци в Европа. Консулът ни в Одеса ще ми гостува днес, след като дни наред се чувахме само по телефона. Светослав Иванов ще ни разкаже за ужаса на войната, която видя, за преживяното, което няма да забрави. Ще говорим с Лъчезара Стоева, постоянен представител на България към ООН, за резолюцията, която се обсъжда, как светът ще се справи с задаващата се хуманитарна криза, каква е ролята на съвета за сигурност на ООН в кризата с войната и още въпроси, важни предвид ситуацията, в която вече се намираме. Коментарът в студиото ще е на Георги Панайотов, бивш служебен министър на отбраната, журналиста Константин Вълков и политолога Явор Сидеров за войната на Путин, която заплашва цяла Европа. Боряна Черганова ще ни казва днес новините по света и у нас и с последните акценти сега добро утро. Криси, здравей! Последните акценти са следните и тази нощ Киев усъмна, всъщност и тази сутрин, с сирени за предупреждение за въздушни атаки. Седми ден от войната в Украина. Джо Байден в същото време заяви, че неговата администрация ще затвори небето на Съединените щати за полети на руски авиокомпании. Междувременно днес очакваме евакуираните 190 души българи и други граждани на съседни държави да пристигнат на българска територия. Подробностите в новините. Плана за тези хора, къде ще бъдат насочени, кой ще се погрижи за тях от тук нататък, както и всичко, което има и като политически сюжет в нашата страна, с смяната, знаете, на ръководството в Министерството на отбраната. Ще продължим да следим и в новините, но и в нашето предаване. Само след малко, с пряко включване от Съединените щати, ще говорим, Боряна, именно за тази реч на Джо Байден, която се очакваше с голямо нетърпение. Общо взето, при най-ниско доверие на американски президент в момента, той трябваше да се обърне към нацията. Какво каза и какви са анализите и коментарите след малко? А какви са новините в спорта? Бюлен ще ни казва днес. Добро утро. Добро утро и от мен. Най-важната новина в българския футбол от вчера е, че конгрес на 18 март за избор на нов президент на Българския футболен съюз няма да има. Той се отлага на този етап, защото се изчакват едни съдебни дела, които се водят в момента заради подадените жалби към актуалното ръководство на Българския футболен съюз от страна на екипа на Димитър Бербатов. Изчаква се развитието по всички тези съдебни дела, за да се насрочи и нова дата съответно за конгрес на Българския футболен съюз. Иначе няма как да пропуснем случващото се в Украина и множеството рестрикции и санкции върху целия руски спорт, изваждането на страшно много спортове от различни големи световни спортни федерации, повече в спорта. Като казваш това, ще имаме включване и от Москва с наш сънародник, който живее в руската столица. Ще говорим за това как обществото в Русия приема тази война. Реакциите там, знаете, имаше организирани и протести. Кой може да спре Путин? Ще зададем и този въпрос вече с човек, който наистина вижда с очите си реакциите на своите сънародници. А какво ще бъде времето днес? Ева Кикирезова ще ни казва добро утро. Добро утро и от мен. По-често облачно ще бъде времето днес. Максималните температури ще се повишат слабо в сравнение с вчера и ще са между 3 и 8 градуса. Така, времето все още ще се задържи хладно за обичайното за този период на годината, за началото на март. И още снегове се очакват между 7 и 11 март. Всякакви изненади може да очакваме от най-женския месец. Подробностите след малко ще научим. Така започва деня днес. Останете с нас до 9. Вижте новините, а след това е коментара по тях. Започваме. Войната в Украина и ролята на Съвета за сигурност на ООН. Постоянният представител на България Лъчезара Стоева. Разказ от първо лице. Трагедията на войната през погледа на генералния консул на България в Одеса Светослав Иванов.
Позиции и решения в отбраната, бившият служебен министър Георги Панайотов. Бежанската вълна и хуманитарната криза. Коментар на журналистите Константин Вълков и Явор Сидаров. Успешен ден от мен, а сега продължаваме с Хриси отново. Благодаря ти, Ева. Ние днес, разбира се, продължаваме с водещата международна тема, продължаващата война в Украйна. Обещах ви в началото на предаването да имаме различните гледни точки към този конфликт от хора, които се намират в Москва, Украйна и Съединените американски щати. Но преди да говорим с тях, ви предлагам сега да направим едно обобщение на всичко, което знаем до момента, а и нещата, които имаха вече своя отзвук у нас, включително и политически. Знаете за рокадата в властта, само няколко месеца след като положиха клетва като министри в правителството на Кирил Петков, стана ясна вече и първата промяна в едно от министерствата, а именно министър на отбраната. Беше поискана оставката на Стефан Янев. Ето как се разигра сюжета във вчерашния ден. Какво е наложило смяната на вече обявения? Вчера нов министър на отбраната с друг беше най-задаваният въпрос днес в парламента. Причината е, че този човек се съгласи в последния момент. Не, нямаше никакъв отпор от други институции. Аз уведомих снощи президента вечерта. Първо уведомих, разбира се, нашите коалиционни партньори. Не, никакъв отпор от никакви други институции. Това е наше решение. Много се радвам, мога да кажа, че българското правителство е свободно да действа и продължаваме промяната. Както знаете, правиме това, което вярваме, че е най-правилно за България. Свиканото извънредно заседание на парламента започна с поискана 30-минутна почивка от Продължаваме промяната. Стана ясно, че тя е за да може предложеният за министър Драгомир Заков да пристигне от Брюксел с правителствения самолет. Веднага след това премиерът представи кандидата си. Има 20-годишен опит като дипломат в сферата на международната сигурност. От 2019 Драгомир Заков е посланник на България в НАТО. Има широка експертиза в сферата на международната сигурност, включително през Организацията за сигурност и сътрудничество в Европа, ОССЕ, и Организацията на Обединените нации. От Продължаваме промяната защитиха номинацията на премиера. Оценяваме приноса на генерал Стефан Янев към българската армия, визията му за модернизация, както и неговата експертиза. В ситуация, в която войната е на няколко стотин километра от границата ни обаче, е нужно правителството ни да говори в един глас. Не можем да си позволим различия в общата позиция и в общата посока. От ГЕРБ зададоха въпроса, кое е наложило тази внезапна смяна на кандидата и изразиха съмнение, че новият министър е по-приемлив за президента и БСП. До кога президентът Радев ще определя министрите във вашето правителство? Вярно е, че той ви създаде. Вярно е, че той определи немалка част от министрите в този кабинет. Но и смените ли ще съгласувате с него? Всички ли министри първо ще се определят на Дондуков 2? ДПС заяви, че това правителство няма капацитет и волята да управлява. В името на мира, стабилността и сигурността, ние няма да искаме оставката на целия кабинет. Сега, в това сложно военно време, в тази ситуация, но ясно заявяваме, че това правителство вече е вредно за страната. От БСП казаха, че са отговорна партия и няма да оставят страната без правителство и парламент, когато наблизо се води война. Предупреждаваме, че има червени линии, отвъд които няма да преминем. И вярвам, че партньорите ни ще се съобразят с това. Така както ние го правим по отношение на Продължаваме промяната, Има такъв народ и Демократична България до сега. Всяка помощ за Украйна ще получи нашата пълна подкрепа, но оръжия не. Има такъв народ подкрепи оставката на Стефан Янев. Факта, че след като на малко над 500 км по море се води война, повтарям, война и загиват мирни граждани, не става въпрос въобще за каквито и да е било операции. Демократична България защити смяната на военния министър с мотив, че се намираме в радикално различна обстановка. Тази смяна
е рязка, тя е нетрадиционна от гледна точка на нормалната политическа практика, именно от гледна точка на това, че тя е адаптация на кабинета към една радикално променена реалност. От Възраждане поискаха оставката на целия кабинет. Обвиниха ги, че са изтеглили дипломатите ни от Украйна. В момента ние нямаме някой, който да защити българските наши сънародници там. И това е само единствено заради вас и вашата предателска, отцерогателска и майкопродавска политика. Знаете ли колко жени и деца има в тези автобуси? Вие защо, като сте такъв мъж, не сте там в момента в Одеса? Да водите рейсовете или да спасявате българите, а не да се упражнявате на празни риторики тук от трибуната. С нощи в 3 часа сме извозвали деца, жени, хора, които са с български паспорти. Къде, защо не си в Украйна? Къде си тук на трибуната? След този дебат новият министър на отбраната се закле. Заклех се. Като директор по НАТО в Министерството на външните работи и като посланник в НАТО, в делегацията аз работя с, ще кажа сега, около 60% от делегацията са военнослужащи в НАТО. Тоест аз всекидневно работя с тези хора на място, има военен представител в НАТО, работя постоянно с него, с той вице-адмирал. Работя постоянно и с началника на отбраната в целия този период, който съм бил посланник, а дори преди това, когато той беше заместник началник на отбраната. Така че познават ме много хора в Министерството на отбраната и аз ги познавам тях. Премиерът и пред журналистите защити внезапната смяна на имената с мотив изключителната подготовка на Заков. След гласуването на оставката му, Стефан Янев качи свое изявление във Фейсбук. В него заяви, че кризата в момента може да донесе катастрофални последици в много отношения. От решенията, които се взимат сега, ще зависи как ще премине България през този труден период, казва Янев. Според него, перспективата за страната не изглежда добре, защото поведението на основните политически сили е популистко и емоционално. Подчертава, че основна задача на политическия елит е да защити адекватно националния интерес. Не винаги решенията, които се взимат в съюзни формати, са правилни и добри за България. Не се чувствам виновен за нищо, което съм казал или направил. Във всичките си действия съм се водил единствено от интересите на България. Затова, когато казвам нещо, аз знам защо го казвам. Когато взимам решение, аз знам защо го взимам. Накрая ще се обърна към министър-председателя. Уважаеми господин министър-председател, аз не съм твой министър. Нито съм бил, нито ще бъда. Аз съм министър на Република България и служа единствено на родината. И ще продължа да го правя. В коментар за оставката на Стефан Янев, президентът Румен Радев вчера заяви, че очаквал повече от него като министър на отбраната. Даде обаче отлична оценка за работата му като служебен премиер. Държавният глава подкрепи новия министър и каза, че очаква много от него. Отново заяви, че няма намерение да прави нов политически проект. Отговорността за смяната в Министерството на отбраната носят правителството, управляващата коалиция и парламента, коментира президентът Радев. Той даде висока оценка на Стефан Янев като служебен премиер. Според него, в трудни за България времена, Янев започна промяната, проведе честни избори и върна надеждата на хората. Но оценката му за Стефан Янев като военен министър е по-различна. Като министър на отбраната очаквах повече. Очаквах повече и като инициатива, и като ангажимент към проблемите на българската армия, и като работа за гарантиране на нейната боеспособност, за ускоряване на процесите на модернизация. Румен Радев отново отхвърли поредните твърдения, че готви нов политически проект с подставени лица. Искам още веднъж да заявя. Не правя никакви политически проекти с никого. Изпълнявам стриктно конституционните задължения в обхвата на моите правомощия. Президентът каза, че познава работата на новия министър на отбраната Драгомир Заков и впечатленията му са много добри. Очаквам той да успее да навлезе в сложните проблеми и дълбоки процеси, които текат в българските въоръжени сили на терен. Защото от Брюксел и от грамите не винаги човек може да добие реална представа за тези процеси. Румен Радев очаква от министъра на отбраната, независимо от името му, да отстоява българския интерес и да има реални резултати. Изпълнението на предприетите
предложения и мерки по време на Консултативния съвет за национална сигурност са критично важни, както за укрепване на боеготовността на българската армия, така и за нейната модернизация. И именно това ще бъде атестатът за работата на новият министър. А на въпроса, трябва ли България да изпраща военна техника за Украйна, президентът отговори така. Първо, тази братоубийствена, срамна агресия, тази война, която погубва хора, води до огромни разрушения и страдания, заслужава санкции. Що се отнася до военно оборудване, това е решение, което изцяло в правомощията на българското правителство. То трябва да го вземе и много важно българският парламент, ако има такова решение, трябва да го утвърди. Държавният глава коментира тези теми преди да участва в церемонията по връчване на годишните награди за български производител Златна Мартеница. И от света Джо Байден бе аплодиран от демократи и републиканци в знак на подкрепа за Украйна по време на речта си за състоянието на Съюза, произнесена тази нощ пред Конгреса. Онова, което чухме от американския президент и анализите след това, ще се опитаме да обобщим в следващите минути с журналиста Иво Иванов, който включваме от Съединените американски щати. Добро утро, господин Иванов. Добро утро, чувате ли ме? Да, чуваме и ви виждаме добре. Благодаря ти, че успяхте да се включите в нашето предаване. Да започнем с това. Вие какво запомнихте от тази реч? Кое беше най-силното послание на Джо Байден от нея? Без съмнение, първите 20 минути от едночасовата реч бяха най-силни и бях много впечатлен и дори малко изненадан от изключително острите думи, отправени директно към президента Путин. Очакваше се нещо подобно, но от човек като Джо Байден, президента Байден, който има известни дефицити, които дори неговите най-големи поддръжници не могат да отрекат, дефицити като оратор и харизма, беше изненадващо неговото присъствие и силата на думите му. Така че това беше най-впечатляващата част от тази традиция. Това е адрес към двете камари на парламента, долната и горната, случва се веднъж в годината, следи се с огромен интерес от цялата страна. Между другото, това е изискване към президента, вписано в Конституцията на Съединените щати, тази реч. За нея има огромна подготовка, но действително неговата подготовка за речта беше дерайлирана до известна степен от ситуацията и ескалацията в Украйна. Така че тези 20 минути са написани в последният момент и те бяха единствената част от тази реч, която беше обединяваща. Знаете, че по време на тази реч републиканската и демократичната партия са разделени. Едната част, републиканците са в едната част на залата, демократите са в другата, но по време на тази част от речта Байден получи овация на крака и от двете страни, и от републиканците, и от демократите, което се случва изключително рядко. Нещо друго, което беше отбелязано, е факта, че се отклонил от подготвения предварително текст и в прав текст към руски президент е заявил, той няма представа какво се задава. Какво стои зад това изречение? За това изречение стои една концепция, която също беше доста изненадваща и всъщност до някъде окуражителна. Концепция, която той проектира по време на речта. И тя е, че тук не става дума за война между две страни. Не става дума вече за война между Украйна и Русия. Тук става дума за война между две системи. Между демокрацията и автокрацията, между свободата и тиранията. Това беше буквално послание в неговата реч и може би това ще остане запомнящо се в тази реч. Като казвате, че това е и война между два различни свята, ние от 5-6 дни това, като че ли постоянно коментираме и излиза на преден план, събудихме ли се в един изцяло нов ред и то нов ред, който отново раздели света. Задава ли се една студена война и то в глобалния свят, който бяхме свикнали да живеем? Повтаря ли се историята, грешките на историята? Как мислите? Да, действително, сякаш посягаме към 20 век, към грешките направени в 20 век. Поглеждаме към миналото,
към пепелта на миналото. И като че ли е излишно да търсим отново повторение на грешките си, допуснати през 20 век, към студената война. Действително, тази ситуация води вече до икономическа война. Може да се каже, че блокадата на Русия е безпрецедентна. Такова нещо не се е случвало. Дори по време на Втората световна война, дори сега в Северна Корея не сме виждали такава икономическа блокада на една държава, при това на една огромна и могъща държава като Русия. И това, което, към което насочи вниманието ни Байден в своята реч, е също, че сме свидетели на безпрецедентно обединяване. Ти спомена, че отново вървим към разделение и към поляризация. Но в същото време, ако има нещо положително в цялата тази трагедия, това е, че като че ли светът отново е обединен, безпрецедентно обединен в една кауза, и доскоро враждуващи страни, които дори са с авторитарни лидери, са на страната на Украйна. Така че има повод и за оптимизъм. Но кой може да спре Путин? Тогава така да ви попитам. И може ли Джо Байден да е лидера, който да направи тази политика, да намери решението? Той без съмнение проявява неочаквана инициативност, неочаквана твърдост и силна ръка в този момент. Честно казано, много малко хора го очакваха от него. Знаеме за неговата възраст, знаем за неговите дефицити, но в случая и преди да започне войната прояви доста инициативност и информираност, и разузнавателният му апарат по всичко изглежда, че действа безотказно, тъй като той предупреждаваше и Зеленски, и Украйна, и останалия свят, крачка по крачка какво готви Путин. Много хора не му повярваха, така че в момента гледат на него до някъде като на човек на капацитет, на човек, който знае за какво става дума, и на човек, който може да поеме вулана в тази кризисна ситуация и действително да се окаже лидерът, който е необходим. Поне така ни се иска да бъде, стискаме палци. Вярват ли му американците, обикновените американци, защото той произнася тази реч при едно рекордно ниско одобрение, рекордно нисък рейтинг? Обикновените американци, обществото, как гледат на своя президент и на всичко, което в момента се разиграва на световната сцена? Нямат му особено доверие обикновените американци, дори в демократичната партия. На него се гледаше като на инертен лидер. Той имаше една година. От една година е на власт и най-много повлия на ниският му рейтинг хаотичното изтегляне от Афганистан, както и катастрофалната инфлация и пробивите в веригата за доставки. Така че обикновения американец изгуби вяра в неговото лидерство и ще му трябва много-много работа, много усилия и много победи от тук нататък, за да спечели отново доверието на американец. И като казвате за инфлацията, другата част от речта беше посветена именно на този проблем. Две решения предлага Джо Байден: да се ограничат доходите или да бъдат намалени разходите за живот. Да. Освен това, той се опитва той отвори най-после националния петролен резерв, който е доста голям и е предназначен точно за такива кризисни ситуации, защото тук, както и у нас, хората плащат много на бензиновите колонки, в бензиностанциите. Но за разлика от Европа, американецът разчита на личния си автомобил повече от всяка друга държава, по всяка вероятност, и прекарва голяма част от живота си в колата. Така че това се отразява на стандарта на живот на американеца, и освен това стоките в магазините, цените им се повишават, инфлацията стигна до астрономически размери. Не знам дали знаете, но след тази реч има друга традиция. Опозиционната партия, в случай републиканската, прави контрареч, която поверяват на един от своите лидери, и тази вечер тази реч беше поверена на губернаторката на щата Айова, Ким Рейнолдс, която много ефикасно, точка по точка, успя да направи паралел между сегашната ситуация в Съединените щати и ситуацията в края на 70-те години,
когато инфлацията е била катастрофална, цените на бензина са били много високи и Съветския съюз се е опитвал да преначертае картата на света и да установи геополитическо надмощие. Така че тя действително успя да направи много ефикасен паралел, неблагоприятен за сегашната администрация. Така че има много тревоги около ситуацията. Инфлацията като че ли е инерцията, която е поела, не може да бъде спряна. Очакват много предизвикателства сегашната администрация и през есента ще има избори за сенатори и за конгресмени, които се очаква демократите да загубят именно поради тази причина. Много ви благодаря за този коментар в деня започва. Ще се радвам отново да се виждаме и за да ни ориентирате в ситуацията в Съединените американски щати. Беше изключително интересно. Благодаря ви още веднъж. Много благодаря, Христина. А сега отново ще се върнем към Нора Бочева. Знаете, пристигат и наши сънародници, и украинци, и от други народности, които търсят помощ и подкрепа в нашата страна. Нора, здравей! Здравейте отново! Както вече ви казахме и в първата ни емисия, 190 души пристигнаха от Киев, тук на границата ни с Румъния. Ето виждате автобусите, с които се придвижват. Те, това са 4 автобуса и с нашата дипломатическа мисия също пътуват с колите на тази мисия. Министърът на външните работи Теодора Генчовска посрещна евакуираните. Тя увери, че хората ще бъдат настанени в България и ще им се осигури всичко необходимо. Разговаряхме с областния управител на Варна, който каза, че всички украинци и чужди граждани, които са потърсили помощ тук в България, ще бъдат настанени в хотели и в различни почивни станции. Разговаряхме и с шофьорите на автобусите, които казаха, че всичко им е било осигурено. Пътували са добре. За хората в автобусите също е имало и храна. За съжаление обаче българите не пожелаха да застанат пред нашата камера, защото са изключително изморени и напрегнати от тази ситуация. Ще се опитаме, разбира се, да разговаряме и с тях. Така че подробности очаквайте в следващата ни емисия. Благодаря ти, Нора. В крайна сметка това, че са отказали, е напълно нормално. Може би наистина имат нужда вече да бъдат оставени и малко на спокойствие, за да могат да починат, да осъзнаят, че са далеч от войната. А след това и да се опитат да забравят или поне по-малко да се сещат за ужаса, който вече са преживяли. Всички надяваме се тук да намерят помощ и подкрепа, такава каквато търсят. Още свидетелски разкази след малко в предаването. А на фона на всичко, което ви показахме до тук, все по-трудно става да се напуснат пределите на Украйна. И за българите там, и за украинците опасно да излизат от бомбоубежищата. А за автобуси или влакове почти не може да става дума, те не се движат. Интернет комуникацията е все по-малко надежна. Поредна сутрин, в която Киев е огласен от сигнал за тревога. Сателитни снимки показват дълъг над 64 км руски военен конвой, разположен в непосредствена близост до украинската столица. Според украинската армия, руските войски са се прегрупирали и са струпали военна техника в няколко посоки – към Киев, Харков, Чернигов, Херсон, Мариупол. На беларуската граница са разположени и допълнителни наземни сили и хеликоптери. И през тази нощ продължиха сраженията в Харков. Кмета съобщи, че градът е понесъл изключително сериозни поражения. Десетки са жертвите на руската инвазия, сред тях и деца. Дорогие харковчани, преживяваме изключително трудни времена. Днешният ден ни показа, че това не е просто война, това е изтребление на украинския народ. За първи път в своята дълга история Харков преживява подобно нещо. Удари, които са насочени срещу жилищни сгради и които убиват невинни граждани. Тази сутрин ракета удари сградата на областната администрация. Взривени са електрически подстанции, които са довели до спирането на електричеството и водоснабдяването. Руски войски са обградили град Херсон в Южна Украина. Кмета съобщава, че руски войници са започнали изграждане на контролно-пропускателни пунктове на входовете му. Предполага се, че градът, който е близо до анексирания полуостров Крим, вече е под руски контрол.
Разположеният на брега на река Днепър Херсон е ключов, тъй като е на пътя, който свързва Крим и Одеса. Чернигов. В северната част на страната тази нощ са убити 70 украински военни. Градът е бил подложен на масиран обстрел. Разчистването на отломките и издирването на оцелели продължава. Нищо не ни остана. Обръщам се към целия свят, към руснаци, казахстанци, узбекистанци, към целия свят. Излезте и протестирайте, защото вашата държава може да е следващата. Спрете тази лудост, спрете това страдание. Унищожиха педиатричната ни клиника, сринаха домовете ни. С какво сме го заслужили? След като подписа заявление за членство в Европейския съюз, Володимир Зеленски призова за затваряне на въздушното пространство на Украина за руски самолети и хеликоптери. Той обвини Русия в военни престъпления. Злото, което се е въоръжило с ракети, бомби и артилерия, трябва да бъде спряно незабавно. Трябва да бъде унищожено икономически, за да покажем, че човечеството може да се отбранява. Трябва да помислим за пълно затваряне на въздушното пространство за руски ракети, самолети и хеликоптери. Мирните преговори между украинската и руската страна в Беларус завършиха без съществен резултат. Двете страни се договориха да се срещат отново след няколко дни. Продължаваме темата, но след времето и спортните новини. Войната в Украина и ролята на Съвета за сигурност на ООН. Постоянният представител на България Лъчезара Стоева. Разказ от първо лице. Трагедията на войната през погледа на генералния консул на България в Одеса Светослав Иванов. Позиции и решения в отбраната. Бившият служебен министър Георги Панайотов. Бежанската вълна и хуманитарната криза. Коментар на журналистите Константин Вълков и Явор Сидеров. Здравейте отново, уважаеми зрители! Продължаваме да ви информираме за всичко това, което се случва в Украина и в последните часове. И именно за това сега включваме Антон Кисе, депутат в Украинския парламент и председател на Асоциацията на българите в Украина. Господин Кисе, добро утро! Надявам се, че и нощта е преминала малко по-спокойно или не. Разкажете ни. Добро утро. Днеска относително по-спокойно, по тази информация, дето гайоми, дето го четем. Сейчас аз съм в Белград. Сейчас ще има тук среща с районната военната администрация и работим по задачите. Ние сейчас, както уже много пъти повторен, парламента, всичките депутати работят в своите избирателните округи, своя избирател. Кажете ни, какво обаче виждате в градчето? По улиците има ли хора или всички са се изпокрили? Има ли достатъчно храна, вода? Има ли някаква организация създадена за хората, които искат да напуснат, да се евакуират? Голяма проблема има, защото най-напред големи опашки. Аз буквално через час ще бъда на митницата. Вчера цял ден бяхме днеска. Помагаме на хората, които да пътуват извън Украина временно, подчеркам временно, в связи с тази ситуация. Готовим сейчас да пристигнат утре днес хора от Кировоградска област, от Николаев, град Николаев. Все повече и повече хора имат. За съжаление, линията се разпадна. Да, така, уважаеми зрители, трудна става комуникацията и по телефона, а и по интернет. Ще се опитаме и по-късно отново да включим и господин Кисено и останалите хора, с които имахме предварителна оговорка. До тогава да видим как се случват нещата в нашата страна. От началото на военните действия в Украина, много украински семейства се отправиха към България. Техният брой надхвърля 10 000 души. А голяма част от тях влизат в страната ни при граничния пункт при Дунав мост. От вчера там ги посрещат и доброволци на Българския червен кръст. Повече за това ще разберем сега от Пламенка Тонева. Здравей! Здравейте, намираме се на граничния пункт при Дунав мост и както и вие може да видите зад мен, обстановката е спокойна, няма колони от автомобили.
От вчера насам доброволците на БЧК са посрещнали тук десетки граждани и хора, които пристигат от Украйна. Важно е да уточним, че днес тук на пункта, където е и подкрепителния пункт на БЧК, ще има и служители на общината, които ще дават по-подробна информация къде и как могат да бъдат настанявани. Но повече сега ще научим от директора на БЧК Русе, Антуанета Ябанозова. Здравейте! Добро утро на вашите зрители. Да, от вчера всъщност разкрихме нашия пункт, а от днес съвместно ще има и служители на община Русе, които ще могат конкретно да дават информация къде точно ще бъдат настанявани при нужда хората, който има такъв апел. Към вчерашния ден нямаме такива хора на пункта, които да се изразили такова желание или такава нужда. Хората минаваха повече, да, видимо бяха притеснени, мога да кажа дори някои от тях и оплашени. Много майки с деца минаха, всеки, който имаше нужда, беше подкрепен с топли напитки, с вода, с подкрепителни закуски за децата, круасани. Минаха какво много. Какво най-често имат нужда? Какво търсят? Информация или по-скоро стоки от първа необходимост? Какви са вашите наблюдения след вчерашните ви срещи? По-скоро във вчерашния ден малко бяха хората, които така имаха реална нужда от нещо, т.е. да изявят някаква, нали, така, желание или да ни попитат. По-скоро имаха нужда от информация за телефоните на Външно министерство, на посолствата съответно. Повечето от тях вече са си планирали къде отиват, къде ще бъдат настанени, колко време ще пребивават. Не всички остават в България, в съседните държави също пътуваха, т.е. минават през България транзитно. Между другото, зарадваха се, когато ги посрещаме. Някои ни казаха, не имаме всичко, няма, не ни е необходимо сега, дайте на някой друг. Като цяло имаме обаждане в Червения кръст, нали, за хора, които имат желание да настанят в апартаменти или по друг начин в хотели хора. И съответно ние пък даваме за тези, които нямат такива уговорени места, даваме телефоните, горещия телефон на община Руси, който беше открит вчера, за това да бъдат настанени хора или в кризния център на община Руси, или на другото място, което е в Николово. Също едно прекрасно място за настаняване. Важно е да уточним, има ли работно време подкрепителния пункт на БЧК тук при Дунав мост? В момента работим в светлата част на деня, т.е. когато има най-много коли. Информацията ми от тази сутрин е, че няма напрежение през нощта, т.е. няма опашки, няма струпване, и за това в момента работим в светлата част на деня. Като имаме готовност, нашите доброволци са подготвени за това, че може да се дават и денонощни дежурства. Освен хранителни продукти, вие сте готови и с стоки от първа необходимост, хигиенни материали и други. До кога ще стигнат тези провизии? Ние приемаме, кампанията върви и то доста успешно, така че тази, която беше обявена в неделя, така че имаме нужда от всичко в момента, когато се настанят хората, просто да могат да им се предоставят най-необходимото в момента. Благодаря ви за тази информация. Важно за финал само да уточним, че вече има и денонощен телефон, на който всички, които поискат, могат да получат повече информация за това къде и как могат да бъдат настанявани тук на територията на областта. И това е 0885 20 88 90. Това е по-важното от нас към вас, колеги. Благодаря ти, Пламенка. Ние ще продължим с още история обаче, защото на българо-румънската граница продължават да преминават автомобили с украинска регистрация. Повечето са със семейства с деца. Отиват при роднини или при приятели в България или в някои от съседните страни. Всеки има своя история, но винаги свързана с бомбардировки и страх за близките, останали в Украйна. На граничния пункт Дунав мост за колите с украинска регистрация има отделен коридор. Посрещат ги от българския Червен кръст с напитки и храни. Хората са уморени и притеснени. Вече няколко дни са на път, а никой от тях не е искал това пътуване. Светлана Адеева бяга заедно с детето си. Не тръгнали веднага от Харков, а два дни след първите взривове. Пето денонощие пътуват.
Надявахме се, че всичко ще свърши бързо, защото е несправедливо. Изчаквахме, но когато снарядите започнаха да падат много близо, спряхме да чакаме. И взехме автомобила и тръгнахме. По пътя срещнахме много хора. Срещнахме и сама жена с дете и я взехме с нас. Оставихме бедстващ град. През Украйна пътували две денонощия. Непрекъснато се стреляло и трябвало да се крият. След това прекусили Молдова и пристигнали в Румъния, където ги посрещнал мъжа й. През това време той бил в командировка в Турция. Навсякъде ни посрещат добре и ни помагат. Имаше хора, които ни спираха и ни предлагаха, вместо да пътуваме през нощта, да пренощуваме от тях. И ни нахраниха, предложиха ни баня, пералня. Предлагаха ни да помогнат с пари. Светлана казва, че за нея излизането от Украйна също е било тежко изживяване. И не само заради близките, които е оставила в родината, но и заради контраста, който е видяла. Останах без работа. Всички останахме без работа. В същото време в другите държави магазините, бензиностанциите работят, а при нас всичко е затворено. Улиците са пусти. Като във филм на ужасите. Вървиш и всичко е пусто. Светлана Адеева е признателна на непознатите познати, които са им подали ръка. Много благодаря на всички, но много се надявам, че скоро ще се върнем. Мария пътува заедно с семейството си и техни приятели. Казва, че вече четвърто денонощие живеят в колите си. Ние сме от град Днепропетровск. Бяхме принудени да тръгнем под обстрел. Имаме три деца. Ние се събудихме сутринта, защото покрай нас от всички страни летяха бомби. Нашата страна е разрушена. Любимите ни градове, любимият ни Киев, любимият ни Харков. Там се стреля. Нашите приятели не могат да избягат. Те стрелят по мирните граждани, по детските градини. Пътуват за София. Там ги очакват приятели. Казва, че иска да се наспи, но се съмнява, че ще успее. Поне не скоро. Не можем да спим. Непрекъснато четем новини. Непрекъснато се чуваме с близки, с роднини, които останаха там. Много ни боли и не знам кога тази болка ще стихне. Но ние се надяваме на по-добро. Мария казва, че през цялото пътуване е усещала подкрепа и се надява това да продължи. Не само за нейното семейство, но и за целия й народ. Румъния беше много доброжелателна към нас. Благодаря много за това. В България също. Идват, раздават ни храна. Ние сме ви много благодарни. Надяваме се да ни подкрепите в тази страшна война. Светлана и семейството й заминават за Турция. Мария и приятелите й се отправят към София. Знаят къде отиват, но не и как ще живеят. И кога ще се върнат в Украйна. Тези хора са се спасили от войната, но на този фон и всичко, което ви показахме до тук, оказва се, все по-трудно става на хората да напуснат Украйна. И за българите там, и за украинците е опасно да излизат от бомбоубежищата. Автобуси и влакове почти вече не се движат. Вижте. Първият опит да се свържем с Иво Маринов бе прекъснат от воя на сирените. Последните експлозии изстрели са, тъй като съм служил в армията, запознат съм с оръжие и така нататък. Последните изстрели, по мое мнение, са на не повече от 6-7 км от моята локация. Когато часове по-късно интернет-връзката се възстанови, той току-що бе получил указания от нашето външно министерство. Единственият вариант за изход от тук е влак, който тръгва в 19.00, ще извози турските дипломати от Киев до Черновци. От Черновци вече румънски и български транспорт ще ни извози. Това е последната възможност да напусне града. Друг влак няма да има. Затова този път е решил да рискува. От мене до градата са 11 км. Като време за приближване ми дава 17 минути и си имам едно специално приложение, което ми показва постове. Ако не ни бомбардират отгоре, местните постове ще ни пуснат, тъй като аз съм с български паспорт и имам отличителни знаци украински, ще бъдем всички с жълти ленти и така. Има още една причина да се ускори напускането на Украйна. Иво получава предупреждение за евентуална предстояща атака. От този момент нататък няма да има никаква комуникация с Украйна. Удрят като еквивалент на нашата телевизионна кула, която е на Витуша и в центъра. Тоест очаквате да бъдете откъснати напълно от света? Абсолютно. И наистина, само час след нашия разговор, телевизионната кула в Киев бе ударена от ракета.
Ето това са двата куфара, с които вътре имам. Отделно са ми документите, личните неща са ми в отделна чанта, която носи със себе си постоянно. Искрено се надявам да имам възможност след, да кажем, дайте така след едно денонощие да се чуем и да бъда на безопасна територия. На стотици километри от Киев, Първомайск, 66-годишната украинка Клавдия Кремнева търси помощ, за да напусне града. Отправила е призив и в български фейсбук групи. Исках да стигна до Одеса, но опитах твърде късно. Трябваше да го направя преди 4 или 5 дни. Сега има блокади по целия път до там. Няма автобуси, няма влакове, нищо. Вече чува изстрелите, докато се крие в дома си. Готова съм да тръгна. Приготвила съм багажа. И тази нощ обаче Клавдия ще си остане вкъщи. Войната в Украйна и ролята на Съвета за сигурност на ООН. Постоянният представител на България Лъчезара Стоева. Разказ от първо лице. Трагедията на войната през погледа на генералния консул на България в Одеса Светослав Иванов. Позиции и решения в отбраната, бившият служебен министър Георги Панайотов. Бежанската вълна и хуманитарната криза, коментар на журналистите Константин Вълков и Явор Сидаров. Здравейте отново, уважаеми зрители. Продължаваме с водещата международна тема. Съвета за сигурност свиква извънредна сесия на Общото събрание на ООН заради руската инвазия в Украйна. Гласуването на 15-те членки на Съвета за сигурност е процедурно и така Русия не може да наложи вето. В следващите минути ще говорим с Лъчезара Стоева, постоянен представител на България към ООН. Госпожо Стоева, добро утро. Добро утро. Добро утро на вас и на зрителите на Българската национална телевизия. Да започнем от там. Очаква се Общото събрание да гласува резолюция, която да осъди действията на Москва. Разкажете ни за нея. Да, първо, как се стигна до тук. Както е известно, в петък Съвета за сигурност направи опит да приеме резолюция, в която се осъжда действията на агресията на Руската федерация спрямо Украйна. Това не беше възможно поради наложено вето от страна на Руската федерация, която е постоянен член на Съвета за сигурност. След което в неделя в доста историческо решение на Съвета за сигурност беше приета друга резолюция, която беше процедурна по характер, както вие казахте, с което Съвета за сигурност поиска спешно свикване на извънредна сесия на Общото събрание. Това се случва за първи път от 40 години насам. Последния път, когато Съвета за сигурност свиква извънредна сесия на спешното на Общото събрание се случва през 1982 година. Общото събрание свика сесията още на 28 февруари. В момента тече дебатът. Дебатът ще приключи утре. Интерес към дебата се илюстрира и с участието на 120 държави, които направиха изказвания и ще продължат и утре. Резолюцията се очаква да бъде приета утре с голямо мнозинство. Резолюцията осъжда категорично агресията на Руската федерация спрямо Украйна, препотвърждава също така категорично суверенитета, независимостта и териториалната цялост на Украйна в международно признатите граници, включително в и териториалните й води. Изисква от Руската федерация веднага да спре огъня и използването на сила. Изисква да се оттегли войските от територията на Украйна. Важен момент в тази резолюция е, че се осъждат и действията на Беларус, която съдейства на Руската федерация в агресията спрямо Украйна. Резолюцията също така осъжда и нарушаването на международното хуманитарно право и на правата на човека, призовава за спазването им и изисква доклад от специалния координатор по Украйна, който беше назначен преди няколко дни от генералния секретар за хуманитарната обстановка в Украйна в рамките на 30 дни след приемането на резолюцията. Но тези резолюции не са обвързващи, имат обаче
политическа тежест и с, така да кажем, поредния дипломатически ход за изолирането на Русия. Има ли пълната подкрепа от всички и пълен консенсус в съвета тази резолюция? Тази резолюция ще бъде разгледана от Общото събрание. Очакваме да бъде приета с голямо мнозинство. Както знаете, Общото събрание е държава, вътре са представени всички 193 държави членки. Няма как да има консенсус, дори поради самия факт, че Руската федерация и Беларус са членове на Общото събрание също. Така че консенсус няма да има, но ще бъде силен сигнал на международната общност срещу агресията на Руската федерация спрямо Украйна. Това е безпрецедентно в историята на света след Втората световна война. За първи път сме свидетели на война, в която една държава се опитва да променя граници чрез инвазия на друга държава. Имали сме много конфликти от края на Втората световна война до момента, но този е уникален по своето същество. Така че наистина сме свидетели на война, която е предизвикана, всъщност не е предизвикана от абсолютно никакви мотиви, и Общото събрание ще изрази категоричната си позиция с приемането на тази резолюция. Но нещо повече може ли да кажем тогава за ролята на Съвета за сигурност на ООН в тази криза с Украйна, тази война, която се започна, и как от тук нататък света ще се справи с хуманитарната криза, която се задава? Хуманитарната криза е огромна. Вчера имаше хуманитарен апел, който беше обявен от генералния секретар спешно. Апелът беше за първоначален отговор, възлиза на 1 млрд. 700 млн. долара. На вчерашната конференция, която беше свикана по спешност, бяха мобилизирани 1 млрд. 500 млн. щатски долара. Това са основно ще бъдат ползвани като 1 млрд. 100 млн. ще бъдат ползвани за вътрешно разселените лица и хора с хуманитарна нужда в Украйна, и 550 милиона щатски долара ще бъдат за бежанците в съседните страни. Този апел и отговорът на апела бяха оценени от Мартин Грифиц и Гранди като безпрецедентни по своята щедрост. Отговорът беше абсолютно мимолетен, така че светът отговаря на кризата. Мобилизирани са генералният секретар освободи 100 милиона щатски долара за бърз отговор също на кризата, както споменах, назначен е и специален координатор. Но основното е да бъдат спрени военните действия, така че от тук нататък да се намери мирно решение на тази война. Това е и още един момент, който има в резолюцията. Отправя се и такъв призив, за който пропуснах да спомена, когато обсъждахме резолюцията. А може ли да коментирате новината, че 12 руски дипломати ще бъдат експулсирани от щаб-квартирата на ООН в Нью-Йорк? Това съобщи руския посланик в организацията. Руските дипломати са обвинени в шпионаж и ще бъдат експулсирани на 7 март. Това е решение на държавата домакин САЩ и те вероятно имат данни. Те не са коментирали мотивите, както имената на дипломатите. А в същото време пък украинската посланичка в организацията заяви пред Американския конгрес, че руските сили са използвали така наречената вакуумна бомба по време на инвазията. Изобщо как се води тази война в момента и докъде може да стигне Русия? Вие цитирате украинската посланичка във Вашингтон, която брифира Конгреса. Вие получавате новини също как се води войната. Трудно е да се каже докъде ще стигне Русия, но всички опити Русия да бъде спряна се правят и трябва да бъде направено всичко възможно Русия да бъде спряна. Това, което на нас като дипломати ни остава, е силните послания. Естествено, наистина се надяваме, че огъня ще спре и Русия ще се вслуша в международната общност и ще се обърне към пътя на преговорите. На финала на нашия разговор, понеже казахте силните послания и на лидерите на цялата международна общност, но преди няколко часа Джо Байден също засегна темата в своята реч за състоянието на Съюза, и в този смисъл достатъчно силни ли са всички съюзници в отговора си на Путин?
Мисля, че международната общност става все по-силна. Надявам се утре това да бъде демонстрирано и чрез гласуването в общото събрание и приемането на резолюцията. Това, което се чува в дебата, беше категорично осъждане на действията от голяма част от държавите, но всички бяха обединени от необходимостта за спазването на принципите на устава на ООН, на който се гради цялата основа на международния правов ред, който ние познаваме след Втората световна война. Посланията на почти всички държави бяха, че това, което ни крепи и това, което крепи мира, е спазването на правилата. И не може да бъде допуснато уставът на ООН да бъде нарушаван. Което се случи. Надяваме се, въпреки че целият този ред, който познавахме в последната една седмица, придоби съвсем различни мащаби и трудно може да се ориентираме и да кажем до кога и какво всичко от тук нататък ще се случи. На финала на нашия разговор, госпожо Стоева, кое е посланието? Вие сте нашия посланик там, нашия представител. Видяхме в Твитър дори на мястото, на което стоите, една табелка в подкрепа на Украйна. Иска ли ви се нещо да кажете и на нашите зрители в момента, на украинците? Това, което искам да кажа на украинците е, че им благодаря за тяхната смелост и устойчивост. Те знаят, че не са сами и че света ги гледа. И те водят нашата битка. Те водят битката на всеки, който иска да отстоява независимостта и свободата си. И могат да разчитат на международната общност за подкрепа. Много ви благодаря. Лъчезара Стоева, постоянен представител на България към ООН. Надявам се и с по-добри новини, и с международната реакция. Отново ще се виждаме в нашето предаване. Благодаря още веднъж за този разговор. Динамиката на събитията продължава и продължаваме и ние да следим и благодарение на свидетелските разкази на хората, които са там, в епицентъра на събитията. Напряката ни линия сега е Лариса Савченко, ръководител на българското училище в Бердянск. Здравейте! Чуваме ли се добре, госпожо Савченко? Добро утро! Добро утро! Много лошо чувам името. Надявам се, че след малко отново и нашите колеги ще могат да оправят звука. Кажете ни накратко, каква е ситуацията в Бердянск? Нощта мина спокойно, но вчера войските, които бяха се изтеглили в града, обсаждат Бердянск, има блокпостове. По града на коли граждански ходят военни, влизат в дворове, нали, нещо там питат. За сега няма нищо такова да сме чули, освен това, че са някакви диверсии направени, но това не са от войниците. Хвърлят в дворовете някакви взривни пакетики, някакви такива устройства, не знам какво, пикчета някакви. На блок поста разстрелян на кола семейство, защото вероятно, не знам, но може би да са искали да променят, да излязат от града. За сега имаме след ток в Мариупол, вълнаваха тук до нас, Осипенко, Донецк, много, нали, бойни действия вървят. Мариупол днес е наш и имат вече ток, макар че руските войски се опитват да влязат. При нас, като са изтеглили войските, руските и са базирали на летището, на старото летище, ние нямаме действащо летище, нашите войски отдалеч с прицелен изстрел унищожили техниката. Голяма суета стана сред войските. Бягат сред нас, сред дворовете, много са по улиците, не сред дворовете, по улицата, коли, много са изнервени. Това, което за сега. Това, което ни разказвате, е меко казано ужасяващо. Как се живее под обстрел? Как се живее, виждайки войници навсякъде, влизат в двора, убиват семейства, защото искат да напуснат? Извинявам се, не ви разбирам. Питам ви, страхувате ли се? Как се живее в ситуация, в която от всякъде се чуват обстрели? Как ще се водим в ситуация, когато... Когато живеете в такъв страх? Не разбирам. Голяма помеха. Шум.
Да, може би линията ни е такава и връзката ни е такава. Тогава, госпожо Севченко, на финала, какво искате да кажете и на хората, от които зависи евакуацията на онези, които искат да напуснат града? Вие самата мислите ли да се евакуирате? Ага, благодаря. Най-после сега добре чувам. Вие из цялото време ме питахте за евакуацията. Значи занимавам се, пиша списъци, изпращам на България. Опаждат ми се хора. Нали, имаше пауза в тази ситуация. Вчера ми се обади нашия президент на Асоциацията на българите в Украина и ми разказа, че вече един автобус е излязъл от Запорожие. Не знам с какви пътища, разказа ми, но забравих. И извезли два автобуса хора от нашата, от таврийските българи. Ние сега пишем, нали, списъци за тази конференция, която утре уж трябва да бъде в България. И много се надяваме, хората станаха в 100 пъти повече. Някои семейства не искаха без бащите да тръгват, нали, без млади мъже. Но сега въобще всички жени подигат децата, взимат дори чужди деца. Антон Иванович се ми каза, че направил автобуса само едни деца. Бяха тези, които излязаха. Отговорна една жена и тръгват и излизат и сега масово. И аз, нали, съм директор на неделно училище и имам страшно много заявки от хора, от деца, от майки, които седат наплашени и седат още от първия ден в укритията и не излизат, защото като излезеш, пък няма и да имаш и място, а пък то не знаеш кога има сирена, кога има какво. И наша Бердянск все пак още ни е толкова сложно положение, поне малко стрелят по нас. Разбиха зерна хранилището в пристанището и корабите там унищожиха, но все пак в мирните квартали няма страшно опасно силно. Вярно, че всички се притесняват, като има войници с оръжие, но все едно ни стрелят тук. И при това положение всички искат да тръгнат. А вие, вие ще тръгнете ли? И ще видим, ще видим какво ще стане. Аз съм искам просто да тръгна, защото децата ми там се притесняват всеки ден. Знаете какво е за тях. Ние тук си знаем какво става с нас, а те намислят. Но ще видим. Много е опасно. Антон Иван също така каза, че всички на своя отговорност трябва да разбират, че по пътя могат да пострадат даже повече, отколкото вкъщи. Защото стрелят по мирни жители. Солдатите са притеснени, може би морализирани и изнервени. И като направят някакви, нашата армия, като направи нещо срещу тях, срещу руснаците, те просто тогава стрелят по жилищните квартали. Мариупол, 128 човека в болница. Няма да ви кажа колко починали, защото не казват тази информация. Просто да не стресират още повече хората. Както в Киев, на централния площад, както в Харков стрелят, така и вчера от 4:30, като започна да стрелят в Мариупол. 4:30 сутринта. И днес до сега фактически, но не са го превзели. Слава Богу. Контролират го и даже някъде се е върнал тока в Мариупол, но много райони седат без топло, без отопление, защото и ток няма. Разбирам. Благодаря ви, че намирате сили в днешното предаване да се включите. Лариса Савченко, госпожо Савченко, пазете се. Много ще се радвам да се видим в една различна обстановка и вече и вие самата и вашите близки да сте много по-спокойна. Как се живее под обстрел? Трудно се дава този отговор. Пазете се. Благодаря. Сега, кратко прекъсване за реклама. Продължаваме след това. Thank you.
Вълната от съпричастност към украинския народ не спира. Не спират и дарителските кампании за помощ към украинските семейства. Районната администрация в Слатина се превърна в дарителски пункт. Повече за инициативата сега ще разберем от Кристиян Гаров. Добро утро, Крис. Здравейте! Точно така, намираме се в район Слатина, в общината, където през последните два дни стартира тази кампания в помощ на бедстващите семейства. Виждате много дрехи, одеяла, хигиенни материали. Хората идват и доставят тук в районната администрация, за да помогнат на бедстващите украински семейства. Повече за инициативата ще ни каже районният кмет Георги Илиев. Добро утро! Добро утро! Каква е равносметката, господин Илиев, до този момент? Какво най-често даряват хората тук? Много се радвам, че са прочели внимателно това, което ги помолихме. Даряват хигиенни материали, много нови одеяла, дрехи, мъжки обувки, детски обувки, чорапчета даже има, бебешки, памперси. Имаме също така и естествено козметика за мъже, за жени. Много добре, явно хората, които даряват, имат опит с даряването, защото са ги разпределили точно така, както имаме изисквания и ние да ги предаваме. Разпределени, кои са за мъже, кои са за жени, кои са за деца. Кога и къде ги предоставяте от тук, от районната администрация, всички тези дарения? От тук те тръгват към организации, които се занимават. Има координационен център, на който предаваме, работим с Червения кръст, също така с Украинското посолство, с Мати Украина, която е организацията, където се разпределят всички тези дарения. Това, което всъщност те ни помолиха да кажем също така е, че ние не приемаме парични дарения, но можете да ги направите към тях, или към Червения кръст, или към Мати Украина. Само граждани от района ли идват тук, за да оставят своите дарения, да помогнат на украинските семейства в тази ситуация? Всъщност не. Имаме хора, които идват от цяла София. Включително имахме вчера човек, който беше дошъл с две торби с градския транспорт от Бояна до нас. Да ги предостави тук. На въпроса защо, той казва ми, просто на вас ви имам доверие, че стигнат там, където искам да ги изпратя. Има ли жест, който така трогна цялата администрация през тези два дни, откакто стартира кампанията? Нещо, което да ви направи силно впечатление от желащите да помогнат? То е цялото чувство, че българският народ е толкова съпричастен, че всъщност в нас доброто не си отишло, че можем да, че сме състрадателни, че имаме нужда по някакъв начин и ние да се включим в тази, за съжаление, ужасяваща битка, която се води. Това е което ме трогна мен лично и което виждам в очите на всеки един, който идва да дарява. Нека да обясним и за хората, които не са наясно за кампанията, кога и как могат да дойдат тук да предоставят своите дарения. Те могат в рамките на работното време на районната администрация, което е от 8:30 до 5, а пък извън това съм публикувал на моята страница телефон, на който могат да се обърнат, така че да можем да им организираме човек да ги посети в работно или в извънработно време, за да приеме въпросните дарения. И кампанията продължава до кога? Надявам се съвсем скоро да свърши, т.е. до когато е необходима. Добре, много ви благодаря за тази информация. Така разбрахте, ежедневно продължават хора да идват тук в районната администрация и в Слатина, да оставят своите дарения в подкрепа на бедстващите семейства. Кампанията ще продължи и в следващите дни. Много е важно, Крис, наистина, който може, има възможност, има с какво, нека да помогне на хората, даренията отиват при тях. И много важно уточнение, уважаеми зрители, когато събираме подобни дарения, нека да си даваме сметка, че все пак не трябва да изпращаме скъсани дрехи, изключително употребени. По-добре тогава просто да не правим нищо, отколкото да караме хората да се чувстват неудобно с това, което пък после трябва да се селектира, дали може или не може. Разберете ме правилно, наистина, в крайна сметка, дарението е тогава добро и си заслужава, когато може да бъде и употребено, а не просто да разчистим килера. Как се събужда Харков днес? Включваме сега професор Михаил Станчев, който, знаете, живее в града и преди сме получавали информация от него. Професор Станчев, здравейте! Здравейте, добро утро! Да, това щях да ви попитам. Можем ли да кажем добро утро? Как премина нощта? Винаги трябва да си казвам и да мислям позитивно. Нещата наистина са много лоши, защото тази нощ бяха големи бомбардировки. То наоколо мен атакувах танковото училище, което не е далеч
и кадетския корпус. 6 ракети улучаха в кадетския корпус и в самото училище. Имало загинали, но нямам данни колко. След това атакуваха и казармите на училището, пилотното училище, където е на другата улица, малко по-далеч. Значит, но с какво там свършил, още нямам резултати. Както и при вземането от десант на военния хоспитал в Харков, където се лекуват всичките военни, ранени от Донбас и тук. Но по информацията ушки са умели да ги отблъснат, но точно нямам още информация. И тук недалеч от мене атакуваха търговския център и наоколо някакви търговски площи. Не мога да разбера защо търгов... Явно искат да налишат и от храна, защото тя само два търговски центъра работят тук. Клас и Рост. Значит, вече в съседния блок, където моите роднини отключиха и парното. Негов момент, а даже като говоря с вас, те пристигнаха при мен, тук още имам още парни. Тъй като вие ни давате информация от самото начало на войната, професор Станчев, можете ли тогава да направите едно сравнение? По-жестоки нападения ли стават сега и вече със сигурност ли може да кажем, че мирното население е цел? 100%. Събитията и самите боеве стават по-жестоки, по-цинични, защото започнаха да стрелят по жилищните райони. Загиват обикновени хора, деца най-вече. Ето го вчера удара по централния площад Свобода, който е един от най-големите площади в Европа. Областна администрация, зданието на покрива са срути. Естествено, всички прозорци, врати, всичко върхлетя и наоколо сградите. Също и моят университет пострада. Слава Богу, не е много силно. Само прозорците, които към площада, те така се вчупиха. Тогава има ли възможност все още за хората, които искат да напуснат града, да го направят? Или вече това е абсолютно невъзможно и е даже по-рискован ход? Еми, точно сега това ще го решаваме. Ако има възможност, ще тръгнем днес. Съжалявате ли, че не тръгнахте по-рано? Ами, вижте какво. Съжалявам. Ние просто не успяхме нищо да направим. Беше всичко неочаквано. Се събудихме сутринта в се от бомбардировките. Аз понеже кола нямам и къде влаковите не работят, не ходят. Вчера право, че пуснах един евакуационен влак от влак от Харков до Львов, не знам за мина или не. Тук обществения транспорт спрям из града заради бомбардировките. Много сериозна ситуация. Разбирам. Професор Станчев, освен и с вас да си пожелая една среща в нашето студио, ако успеете да напуснете града, пазете се вие, вашето семейство, вашите близки и наистина да можем да говорим в една друга обстановка, надявам се. Благодаря. Неодобрението към военните действия в Украина, както и съпричастността с украинските и руски граждани, мирни граждани, засегнати от конфликта, изразява студентите от Американския университет в Благоевград. Днес те ще се съберат на мирен протест, а повече ще ни разкаже сега Владислава Миланова, която е със студенти от университета. Здравей, Влади! Здравейте! Да, общността на Американския университет в Благоевград е наистина международна. Тук дори в момента се обучават 25 украински студенти, както и 12 руски студенти. Те, освен своето неодобрение с протеста, ще организират и няколко допълнителни дейности, с които да съберат средства, които да помогнат на украинските семейства, които имат нужда. Но повече сега ще разберем от самите студенти. Добро утро! Вие сте организатори така на протеста. Каква е неговата цел? Wanted to support our Ukrainian students at ABG and also the friends or family members that are living in Ukraine right now. Искахме да подпомогнем нашите студенти от Американския университет, техните семейства и приятели, които са все още в Украина. Какъв ще е самия протест? От колко часа? Мирен ли? Как ще бъде? So, the time?
We are organizing protests today at 4:30 p.m. on the ABF lawn just behind us. About slogans as well. Протестът ще се случи в 4:30, точно на поляната зад нас, пред една от главните сгради на университета. Добре, сега нека да преминем. Тук има и украински студенти. Здравейте, вие как се чувствате? Притеснявате ли се за своите семейства у вас? Имате ли връзка с тях? Те как са? So basically for my family personally, I'm pretty fine and they're safe. But the families and friends of my family, my friends, many of them are under enormous pressure, both mentally and physically. Лично моето семейство е наред, но моите приятели и семейството на моите приятели са под много голямо напрежение, като говорим напрежение физическо и психическо. А сега нека да разкажем и за другите дейности, които ще се организират, за да се подпомогнат така украинските засегнати семейства от военния конфликт. Какво се организира още? Имаме дарителска кампания, която е насочена към наши студенти, към хора, които работят в университета и професори, с която събираме средства за всички наши студенти, които са афектирани от конфликта. Също така организираме благотворителен базар на 8 март с творение от жени от нашата общност, които продаваме и от които пари ще отидат към нашите студенти, които са афектирани от войната. Имаме и други събития, които планираме с останалите клубове. Ние сме от клуб Европейско общество и студентския съвет. И също нашия клуб конкретно помага по начин, по който ако има някой, който иска да се евакуира от Украина в България, познат на нашите колеги, те могат да се свържат с нас и ние ще се опитаме да намерим транспорт и къде да отседнат тук в България. Добре, благодаря ви. А такива ще бъдат някои от допълнителните дейности, които организират от Американския университет, а протестът днес ще започне от 16:30. Благодаря ти, Влади. Като говорим за съпричастността към украинските бежанци у нас, за още нещо ще ви разкажем. Сега от Националната асоциация на доброволците организират инициатива за набиране на лекари-доброволци и помощ на бежанци, които идват от Украина. Златина Иванова сега с още информация. Злати, здравей! Добро утро! Всички лекари-доброволци трябва да могат да говорят украински или руски език, както и да са съгласни да оказват медицинска помощ на идващите от Украина бежанци. Сега подробности за кампанията ще разберем от Ясен Цветков, председател на Асоциацията на доброволците в България. Добро утро! Добро утро! В рамките на нашата кампания предвиждаме, първо държа да подчертая, набиране на медицински персонал, лекари с различна квалификация от цялата страна. Имаме нужда от такива хора навсякъде. Може би даже първата нужда ще бъде усетена в Североизточна България. След което набираме също и доброволци, които не са медицински специалисти, но пък имат готовност да окажат съдействие. Колко лекари-доброволци имате към момента? Към тази сутрин са се записали 90 лекари-доброволци, владеещи украински или руски език. А от какви лекари имате нужда? Имаме нужда от всякакви лекари. Предполагаме, че първата обективна нужда би възникнала и е свързана с деца, детски лекари, бременни жени, акушеро-гинекология, тъй като самия път, самата обстановка предполага предвид стреса, който са живели тези хора, че може да имат нужда от профилактика или от прегледи своевременно след пристигането си тук. Благодаря. Ние всъщност се намираме в кабинета на един от лекарите доброволци. Това е доктор Деница Даскалова. Тя е семейен лекар. Добро утро. Добро утро. Идват ли вече хора от Украина? Преглеждате ли? Към момента нямаме все още такива пациенти, които да са потърсили помощ, поне тук при мен в София. Очакваме обаче от гледна точка на размерите на бежанската криза и че това са предимно жени и деца, които бягат от войната. Нали, когато страната се напълни с такива хора и те, разбира се, изтерзани от всичките събития, които се случват в тяхната страна, от студа, който са преживели, от дългия път, изобщо стреса, на който са подложени, че със сигурност, установявайки се тук, ще имат нужда не само, нали, от храна и подслон, но и от здравна грижа. И тук аз искам да заявя своята лична позиция, че всъщност като лекар смятам, че
най-ценното е човешкия живот. Ние трябва да го съхраним, да се борим за него, да го спасим, когато всъщност той е подложен на една такава несправедливост, тъй като няма по-ценно от него. Само да кажем, че това ще става безвъзмездно, нали така? Абсолютно. Това, което зависи от мен, това, което аз мога да предложа, ще бъде абсолютно безвъзмездно. Всеки, който има нужда, всеки, който избягал от войната, може да се обърне към мен. Благодаря ви много и на двамата за това включване. Кампанията по набиране на доброволци продължава. Търсят се всякакви лекари. Има наистина особена нужда и от акушер-гинеколози, които да поемат идващите от Украйна. Благодаря ти, Злати. От едно изпитание за младите специалисти, свързано с пандемията, към друго такова, вярвам, че ще се справят. Сега ще продължим разговора за войната и за това, което се случва и на фронта, но и позициите и политическите решения в този доста сложен пъзел. Мой гост е вече Георги Панайотов, бивш служебен министър на отбраната. Здравейте! Добро утро! Последните събития дадоха, как да кажем, и лъч надежда. Владимир Зеленски излезе на международната сцена с емоционалността си, с обръщението си не само към своите сънародници, но и към Европа. И ми се иска с това да започнем. Той вчера заяви, никой няма да ни сломи, ние сме силни. Докажете обаче, обърна се той към европейските лидери, че наистина сте европейци. И завърши със слава на Украйна. Чуха ли се неговите думи от кого? Първо искам да поздравя всички българи, които проявяват съпричастност към Украйна и да прозова всички българи да проявят съпричастност към Украйна. Чудесно е това, което видяхме преди малко. На вашия въпрос. Русия е в безпрецедентна международна изолация. Включително неутрални държави в Европа, като Швейцария, налагат санкции срещу Русия. Финландия и Швеция участват в заседания на НАТО, защото са обезпокоени за собствената си национална сигурност. Всичко това поставя Русия и конкретно нейния президент Владимир Путин в една изолация, която е невиждана досега. На проведено заседание на Общо събрание на ООН вчера, посветено на войната в Украйна, Северна Корея беше единствената държава, която обвини за войната Украйна и Запада, а не Русия. Тоест светът е срещу Русия. Това, което направи Путин, е да нанесе жесток удар върху Русия и нейната международна репутация. И какво след войната обаче тогава? Лидерът на Украйна, президентът на Украйна, се доказа като човек, който може да поведе народа след себе си, за да защити свободата, за да защити родината си. Аз се възхищавам от него, а очевидно това прави и целият свят. Какво ще последва? На първо място искам да подчертая, че наред с риториката Европа осъзна следното. Осъзна, че зависимостта от руския газ, от руските енергийни ресурси, която тя е допуснала, е стратегическа грешка, която Европа ще поправи. Това са не краткосрочни, това са дългосрочни стратегии на Европа. От тук нататъка Русия ще бъде изолирана, тя ще бъде международен пари в света. Всичко това оказва влияние и в самата Русия. Санкциите няма да спрат Путин, за съжаление, но ще покажат на руския народ, че светът е против техния президент и той трябва да бъде спрян. Кой може да го спре? И как? Изключително труден въпрос. Ако имах отговор на този въпрос, всичко ще да бъде много лесно. Аз се надявам, че вътре в Русия ще се генерират събития, които ще доведат до промяна на това безумие, да бъде спряна тази кървава война в Украйна. Освен това, се надявам, че действията на международната общност, вече сме свидетели на военна помощ, която се оказва на Украйна, включително Германия. Германия, която изпитва вина за Втората световна война. Германия, която беше изключително предпазлива, изключително балансирана, изключително внимателна, особено по отношение на Русия.
която има инвестиции в Русия, включително Германия, какво реши? Реши да предостави оръжие на Украина, да подпомогне военно Украина. Реши да увеличи военния си бюджет. Мисля, че всички тези развития ще допринесат да бъде спряна войната. Но не мога да бъда сигурен. Защо не мога да бъда сигурен? Защото сме в следната ситуация. Руската военна машина гази Украина. Дори ако успее да установи контрол върху територията на Украина, какво ще последва след това? Не виждам в Кремъл да имат някаква идея какво ще направят с Украина, след като те я прегазят с военната си машина. Какво ще направят там? Някой знае ли всъщност наистина каква е целта на Путин? Целта на Путин е да махне правителството в Украина, което е законно избрано. И неговото обявление е недвусмислено. Да бъде премахнато правителството и да се денацифицира страната. Каквото и да означава това, защото президентът Зеленски, Владимир Зеленски, е евреин. Той е последният човек, който може да бъде обвинен в нацистски пристрастия. Но истината е, че руските войници, които се сражават в Украина, очевидно са били надъхвани пропагандно, че те ще бъдат посрещнати там с хляб, сол и цветя. Като освободители. Като освободители. Само, че също така и за много българи искам да обърна внимание, да подчертая, няма никакъв паралел. Просто е абсурдно да се прави паралел между войната от 1877-1878 година, руско-турската война и тази война. Тогава Русия преследваше една благородна цел. В момента Русия е агресор. Тя нападна една суверенна, една независима държава, чиито граждани не я желаят, чиито граждани искат да живеят свободно. Това, което казвате, с един по-далечен поглед, дори войната да приключи в полза с печелена всъщност от Русия, какво ще се случи с Украина след това, повдига и въпроси, кой ще възстановява Украина след това. Категорично. Да не говорим, извинявайте, че ви прекъсвам, и вчера в нашето студио стана дума и този анализ. Мира няма да дойде просто така в самата Украина. Тук наши колеги казаха, възможно са партизански движения, вътрешни борби. Украинците няма да се откажат и това ще продължи години. Това, което направи президента Путин, е да изкопае такава огромна пропаст на омраза, смъртна омраза между украинския и руския народ, която, може би, поколение ще са необходими след това да бъде поправена тази безумна грешка. Това е смъртна омраза между двата народа, защото умират хора, бебета живеят в бомбоубежища. Как ще бъде простено така с лека ръка това нещо? Няма да бъде простено с лека ръка. Нека да поговорим за политическите решения, господин Панайотов, в тази сложна ситуация. При няколко часа президента Джо Байден се обърна към нацията в своята реч, акцентира, разбира се, и на войната в Съединените американски щати. ООН заседава. В същия момент пък у нас продължава противоречивите сигнали, които се изпращат понякога. Смяна в ръководството, включително и на министъра на отбраната. Как четем всички тези събития? Значи, първо искам да кажа, че няма да коментирам смяната на ръководството на Министерството на отбраната. Това е решение взето. Решение, което е одобрено от Народното събрание. И ние продължаваме напред. Говорим за сигналите, които се изпращат. Колебливи ли сме? Имаме ли визия? Имаме ли решение? България досега е направила правилни неща. Може би трябва да започне да ги прави с повече решителност. Можем ли и трябва ли да предложим тук територия за преговори? Можем ли, трябва ли да искаме повече НАТО присъствие? Задавал съм си този въпрос, дали България може да бъде посредник в тази война. Аз лично не смятам, че можем да бъдем посредник. И аргументите ми са следните. Посредник в тази война може да бъде държава с определена тежест на международната сцена. Освен това, идеалният вариант е тази държава да бъде неутрална. Колкото и да чета призиви в социалните мрежи, включително и в медиите, България да е неутрална, България от 2004 година не е неутрална и не може да бъде неутрална, понеже е член на военно-политически съюз.
Ние не сме неутрална държава. Тоест, като стъпим на тези два аргумента, аз не мисля, че България може да бъде посредник. А дали трябва да влязат съюзнически войски на наша територия, ако това се налага, аз твърдо смятам, че те трябва да дойдат на наша територия. Защото България е малка. България няма военните способности, пълния спектър от военни способности. Ние, например, нямаме самолетоносач, защото първо нямаме средства да го построим, второ нямаме технологията да го построим. Още ние не сме държава, която може да притежава всички способности. Но нашите съюзници притежават достатъчно способности, които могат да ни предоставят. Ако българската национална сигурност има нужда от присъствие на съюзнически войски на българска територия, такова трябва да бъде осигурено, за да бъде защитена България и спокойствието и живота на българските граждани. Преди малко дадохте пример с Германия, която ще даде оръжие, боеприпаси на Украйна. И такъв дискурс има в нашата политика. Трябва или не трябва също да направим подобна крачка? Категорично трябва да подпомогнем Украйна. Пак казвам, Русия в тази война е агресора. Тези, които страдат, са украинците и украинския народ и Украйна. И те трябва да бъдат подпомогнати. Трябва да ги подкрепим, трябва да сме близо до тях. И на думи, и на дела. Това, което видяхме също така, е реакцията и на турския президент Ердоган с решението включително и за недопускане на кораби в Босфора и Дарданелите. Да, това ми се иска също да коментираме. Това е уникално. Знаете ли, в конвенцията от Монтреал е записано, ако не се лъжа, с тази оговорка, че проливите могат да бъдат затворени, включително за държави, черноморски държави, за военни кораби, когато избухне война. Тоест, Турция категорично определя случващото се като война и затваря проливите. Впрочем, пък другата отвъд океана, тъй като Европейския съюз вече затвори въздушното си пространство за граждански порт, сега вече и Съединените щати, те малко закъсняха с това решение. Да. Какво означава тази стъпка обаче, че и те също го направиха? Аз ще ви допълня. Също така е прекратен договорите за лизинг на самолети европейско производство, което се ползват от руски цивилни превозвачи. А това е половината от руския граждански флот. Около 550 самолета от 980 общо самолета. Техните договори са прекратени. Това означава, че се отнема възможността на Русия да печели пари. Както тежките санкции по SWIFT, безпрецедентни, отнема се възможността на Русия да печели пари, с които да финансира войната в Украйна. На финал на нашия разговор, нека да го завършим също така, както и започнахме, с това, което президентът Зеленски поиска, а именно спешното приемане на Украйна в Европейския съюз. Първо, колко спешно може това да се случи? Второ, защо? Какво би помогнало това? То може да се случи толкова успешно, колкото решат страните членки на Европейския съюз, че може да се случи. По сегашните правила това не може да стане утре или в други ден. Страните членки трябва да решат как да процедират с тази молба, но едно е ясно, поведението на Украйна, на нейните лидери, на нейния народ категорично говори, че това е една зряла нация, която готова да бъде част от Европа. Отговори ли Запада на техните очаквания обаче за помощ и подкрепа достатъчно? Стъпка по стъпка. Стъпка по стъпка. Имаме ли план за хилядите хора, които напускат Украйна в момента и са навсякъде и с Европа, включително и в нашата страна? Отиват към 700 хиляди бежанците от Украйна. Основният поток не е към нашата страна. По разбираеми причини ние нямаме граница с Украйна. За разлика от другите централноевропейски държави. Ние трябва да подпомогнем тези хора. Ние трябва да приемем бежанците, защото това са хора, които бягат от трагедията на войната, от ужасите на войната, която се опасявам, че Русия ще направи още по-кървава. Трябва да ги приемем, трябва да ги интегрираме. Може би вие и вашите зрители се сещат, че ние евакуирахме една много малка част от афганистански граждани, които са помагали на България по време на операцията в Афганистан. Още около 70 човека. Дали бяха и толкова даже. Но там някъде. Оказва се, че с тяхната интеграция има трудности. Аз се надявам, че вече сме се научили уроците от миналото и украинските граждани, които идват в България,
ще бъдат интегрирани в българското общество, защото това са образовани хора, това са хора, които, чиято култура е много близка до нашата и ние единствено може да имаме полза от такива хора и естествено те имат нужда от нашата помощ. Трябва да им помогнем. Някои от тях искат и мечтаят за момента, в който ще се върнат по родните си места. Всички се надяваме и това да стане възможно скоро. Забелязвате ли, че Украйна е с население 44 милиона и досега само 660 хиляди са избягали от страната си. Те обичат, те искат там да живеят. Нека така да завършим. Благодаря ви много за този разговор. Новините. Здравейте, уважаеми зрители! Добро утро, казвам на онези от вас, които сега се събуждате и се присъединявате към нашата компания. След като дни наред се чувахме само по телефона, изключително се радвам вече в студиото да посрещна Светослав Иванов, генералния консул на България в Одеса. Господин Иванов, здравейте! Добро утро, здравейте! Казвам, че се радвам, защото вчера, докато завършахме разговора с вас по телефона, точно това си пожелах вече на българска земя и да се видим, след като наистина дни наред от вас получавахме информация за това, което се случваше в Одеса. Как сте? Все още се чувствам безкрайно уморен. Снощи успяхме да се преберем късно в полунощ. Пътуването беше доста тежко тия два дена, поради метеорологичните условия. Постоянно валеше дъжд с сняг. Сами разбирате, умората си каза думата и пътувахме бавно. Колко часа пътувахте? Вчера 12 часа от Румъния до България, а предния ден в понеделник, когато успяхме да напуснем Украйна, може би към 13 часа бяхме на границата с Молдова, и към 20, 22 часа бяхме в Румъния. Можем да кажем, цяло денонощие да, продължи прибирането ви. Да, дори и повече, ако абсолютно, да. Можем да да си го представим. Видяхте се вече със семейството си? Видях се, да. С една част. Не с всички. Какво им казахте? Как ви посрещнаха? Посрещнаха ме добре. Казах им, че съм много уморен, искам да лягам да спа, защото утре трябва да съм при вас. Бях ви обещал и го изпълних. Сами разбирате, че в това, което се случи, ние не вярвахме. И се опитахме да се организираме за максимално бързо време, да можем да помогнем на колкото се може повече хора, които се обърнаха към нас за помощ. Да ви върна малко във времето назад, да. Преди 24 февруари, след като всичко се промени. Мнозина в началото казаха, украинците бяха подготвени за подобен сценарий, бяха подготвени за война. Дори местните власти са ги обучавали, казвали им, ако се случи това, правите първо, второ, трето и те действат по план. Имаш ли такава предварителна подготовка? Изобщо можеш да се подготвиш за война? Аз там, където работим, в нашия консулски окръг и в Одеса, за това време, последния месец, аз не видях да се придвижват военни техники и машини. Но имаше прес-съобщения, които това нещо го заявяваха. Особено беше обърнато внимание на противовъздушната отбрана, че е в бойна готовност. И това ние го усетихме по време на самия военен конфликт, когато той започна. Всеки ден тя сработваше и сваляха по 2-3 разузнавателни дронове. При всяко едно гръмване и сработване на тази противовъздушна отбрана ние се стряскахме. След 5-6 минути получавахме информация по телеграм-каналите, че това не е ракетен обстрел, а разузнавателен дрон. Така че тя работеше според мен за сега успешно. Какво е да се събудиш от сирените за атака рано сутринта? Ние се събудихме в първата нощ, която беше около 5 часа сутринта в Одеса, от 3 взрива, които се оказаха после, че са изстреляни от ракети от Азовско море. Имаше 3 цели, в които бяха попаднали първата и втората военни поделения, третата в пристанище в Одеса. При едно от попаденията получихме информация пак от телеграм каналите, че са загинали 6 човека, 9 са ранени и 16 изчезнали. Можете да си представите, 16 души да ги няма просто. Всъщност, когато започна всичко, обявено като военна операция в Донецк и Луганск, вярвахте ли, че ще се ограничи до там конфликта? Или че ще стигне до Одеса? Аз лично до последно и
поддържах постоянно връзка с посланника ни в Киев, господин Коджабашев. Ние до последно вярвахме, че ще бъде конфликт локален. И двамата не вярвахме, но това се случи. И след като се случи, просто почнахме да действаме. Между другото, имаше и такива критики в седмиците, дните преди конфликта, преди войната, че някои държави започнаха да изтеглят своите граждани, да ги евакуират, включително да. Дипломатическите мисии. Ние сме се забавили с това. Да, действително. При мен в консулски окръг в Одеса има 12 генерални консулства и няколко почетни консулства. Една част от тях се изтеглиха хората доста преди военния конфликт. Примерно Румъния 10 дена преди това. Полша се изтегли генералното консулство в началото на конфликта. Ние останахме ни от последните. Аз лично преценявах ситуацията, че е спокойна, че имаше възможност да действаме, имаше възможност да помогнем на много хора. И тук, в началото на самия конфликт, успях да организирам колегите и местните лица по начин, който ми подсказа опита, който бях натрупал, който имах вече в Външно министерство. По време на пандемията през 2020 година аз започнах работа в ситуационен център и тогавашното ръководство начало с министър Захариева бяха създали един кол-център денонощен. Аз попаднах в този ужас тогава, работихме денонощно много месеци наред и успяхме да приберем хиляди български граждани от различни точки на света. Тук това ми мина през мисълта и разбрах, че трябва да го организирам. Включихме 3 телефонни линии, на които получавахме всички обаждания за помощ. Един човек определих, който събираше, обобщаваше и правеше списъците. И ние всеки ден бяхме готови с по 1-2 автобуса за следващия ден да може да евакуираме. Сами разбирате, че при тези действия имаше много малки перипети, през които трябваше да минеме. Проверка на списъците преди да отпътуват автобусите. Имаше голямо разминаване. В деня, когато обявявахме сборния пункт пред консулството, една част от хората ги нямаше поради причини, обективни и субективни. Имаше хора записани се от различни краища на Украина. От Харков, от Киев, от далеч. Вие сами разбирате, че там са огромни разстоянията. Самата Одеска област е една трета от територията на България. Огромни разстояния. Много голяма част от хората не можеха да идват, а други, които бяха чули и знаеха, идваха и ние ги качваха автобусите. След като тръгваха автобусите, те ни махаха щастливи с ръка през позорците и това ни беше достатъчно, за да можем да работим на следващия ден. И все пак, пък ние ставахме свидетели на едни много трогателни сцени на раздяла на семейството. Да, имаше такива. Имаше хора, които плачеха. Имаше един мъж, който беше около, да кажа, 2 метра, 120 кг, който заплакал, колегите ми разказаха, който беше заплакал на оградата. И нямаше възможност да мине, защото след като почна военния конфликт, президентът Зеленски обяви обща мобилизация и мъжете от 18 до 60 години подлежаха на мобилизация. Те му бяха обяснили, но въпреки всичко го съжалиха и го качиха на автобуса. Какво се случи на границата, не мога да ви кажа. Докато сме още на тези първи часове на организация и дни на организация, тук и в нашия ефир, вие знаете, бях ви преразказала, имаше и сигнали за това, че хора са звънели в консулството, обаче оттам не са им вдигали телефоните, писали се писма, но не са им отговаряли на имейлите. Имаше един израз дори, че когато са звънали, оттам са отговорили, ваши колеги, не знам, са отговорили, това не е хотел. Знам. Наистина ли е имало такива моменти? Знам, но чух за това нещо. Вижте, аз първо искам да се извиня на всички хора, които не сме могли да отговорим на техните желания да им помогнем. Имаше много молби. Състава, който работихме, беше ограничен. Сами разбирате. 4-5 до 6 човека с местните лица. Имало е такива моменти. Много нерви, много напрежение по 15, 17, 18 часа в денонощие. Ние карахме само на мускули и вода. На третия ден се сетихме, че не сме яли и отидахме да си купим нещо в магазина. Искам да се извиня на всички тези хора, които не можахме да отговорим на техните желания. Сигурно е имало такива моменти, аз не мога да кажа 100%, всеки кой какво е отговорил, какво е казал, но явно е имало моменти, в които нервите на хората не са издържали и на тези, които са работили в консулството. Действително, условията бяха много тежки, много напрегнати. Ние работихме ден за ден. В този ден, който работихме за евакуацията за следващия ден, аз получавах информация от областния губернатор. Дали би била възможна на следващия ден? Той ми казваше: господин Иванов, бъдете готови. Ние се приготвяме. Вечерта имаше ден, в който той ми се обади в 6-7 часа вечерта и ми каза: господин Иванов, утре затваряме цялата инфраструктура, имаме информация.
Аз сърцето ми ще да фръкне. Попитах го, никакъв шанс ли няма? Ние сме се обадили на два автобуса, хора за около 100 човека. Той каза, не, чакаме морски десант. Веднага помолих колегите, сядайте и почвате да звъните, да отказваме евакуацията. Почнахме да звъним, да отказваме евакуацията. Някъде по средата на... Как реагираха хората на тези послания? Не мога да ви кажа, аз точно това не го извършвах. След един час той ми се обажда, господин Иванов, имате разрешение, зелен коридор, давайте. Аз пак наново, обратно. Сега пак почнахме да звъним обратно. Събрахме ги, успяхме да ги изведеме. Разбирате ли как работихме? Ние не бяхме сигурни на следващия ден какво ще се случи. При такива условия, възможно е да е било грешки, да е имало нерви. Вижте, това е нещо, което аз, когато гледам телевизия и го виждаме по един начин, когато съм вътре, няма страх, действаме бързо и това е. Аз често човешки ви разбирам, само че, нали, знаете, когато хората са на място, искат институцията веднага да им помогне, разчитат именно на вас. И впрочем, сега другия въпрос е, когато вас ви няма там, на кого могат да разчитат, ако решат да се евакуират? Може ли партньорски държави да помагат? Кой е там сега? Разбирам напълно. Ние в момента от два дена не сме там, но телефоните ни продължават да звънят и помагаме за евакуацията на хора, даваме им информация. Нашата секретарка в консулство остана там. Ние предложихме на тези хора, местни лица, да се евакуират, с нас те ни отказаха. Тя работи също активно, помагаме. Вчера изпратих информация за възможните места за временно настаняване в България. Там тази информация е разпространена. Днеска има автобус, който е организиран от Одеса за България. В събота ще има друг автобус по родилната линия Одеса-Варна, така че ние работим от дистанция, от разстояние. Отново могат да звънят на тези телефони и ви от тук, макар организират. Те са заредени с някакви средства. До момента, в който имат средства в украинския оператор, в момента, който изчерпим средствата, те ще прекъснат. Разбирам. Понеже и малко по-рано говорихме с професор Танчев от Харков, който също каза, че обмисля евакуацията. Затова се питам в момента, тя възможно ли е изобщо или твърде рисковано да се... Все още тръгва. Мисля, че в тази част на Одеса, където ние работихме, е възможно. Рисковано. Риск има винаги. Вчера имало някакъв ракетен обстрел в поделение, военно поделение в Измаил. Това е там близо до Болград, вече на изхода от Украина към Румъния. Винаги има риск, но трябва да се действа. Държавите членки на Европейския съюз също са с ограничени възможности, но това са условията. Да, това е важно уточнение. Има ли тяхно представителство? Аз в Одеса в момента не знам да е останала някоя държава членка. Мисля, че останаха Молдова, Армения и Грузия. Разкажете ни за пътя към България. Казахте колко часове е минало, но какво е усещането, бягайки от войната? Има ли сигурност на маршрута, така наречения зелен коридор? Колко сигурен той може да бъде изобщо? Когато тръгнахме от Одеса с ескорта, предната вечер аз се свързах с ръководството, с колегата Антон Марков и министър Генчовска и му казах, изказаха нашите притеснения, че колегите са изтощени и вече нямат сили. И бих искал да помолим дали можем да бъдем евакуирани. Той ми каза веднага, имате разрешение, взехме решение да се евакуирате. Аз казвам, добре, в понеделник ще пуснем двата автобуса и вторник тръгваме. Той каза, не, веднага се включвайте с двата автобуса, трябва да се преберете. Събрахме си багажа за 2-3 часа през нощта, успяхме да качим хората и тръгнахме. Колко души бяхте в автобусите и в автобусите? Общо взето, автобусите бяха 90 човека, ние с автомобили, отделно около, може би всичко, групата беше около 120, с осигурено отново въоръжен ескорт до границата. Успях да прегърна всички местни лица, да се сбогувам с тях. Тръгвайки, не издържах от нерви, позаплаках и колегата, който е консул, също се чухме. Беше много тежко да изоставиш хората, с които си работил, които са ти помагали до последния момент. На границата видяхме също опашки от хора, автомобили. Идваха, оставяха си колите, взимаха си багажи и тръгваха. Молдова беше много тежко пътуването. Критичната ми пътна инфраструктура е в много тежко състояние. Когато пристигнахме късно в Румъния, ни посрещна посланик Радко Влайков. Думите му бяха буквално светли, ти си се стопил. Просто бяхме много изтощени. Едвам сме намерили място, където да приспите. Хотелите са били препълнени с украински граждани. Може да си представите колко хора бягат и търсят спасение от войната. Господин Иванов, благодаря ви още веднъж, че намерихте сили да дойдете веднага, всъщност след като буквално се прибрахте в България, да разкажете
Да, ще ви трябва и почивка, но да, сигурно ще имате и много още работа. Така че ви стискам палци и успех, защото всичко, което правите в крайна сметка е за нашите сънародници, които са там, които продължават да са там, които търсят помощ и подкрепа, те първо очевидно такива бежански вълни ще се случват. Да. Искате ли нещо кажете за финал? Благодаря. Искам да благодаря на моите колеги за подкрепата в Министерството и за това, че имаше добро сътрудничество с Министерството на транспорта, тъй като те осигуриха автобусите от България. Благодаря ви и аз. И тъй като поне разказахте в каква ситуация сте попаднали и сте видели на границата, сега предлагам да видим и в момента какво се случва. Вили Казаков включваме, който би трябвало да е някъде на румънската граница. Доброволец, българин, който и с лични средства и автомобил се опитва да помогне на хора, които искат да се евакуират в нашата страна. Нали така, господин Казаков, здравейте, къде ви намираме? Здравейте, чуваме ли се? Чуваме се. Да. Намирате ме в Мачин, което е град на 40 км от границата Исакча. Тук съм, защото отслоних, така прецених, че при тези условия ще бъде много неприятно за две малки деца и майки им да пътуваме тази вечер. Тук е истинска снежна виелица, навявания, натрупвания студ. Така, както казах, настанихме ги в хотел. И в момента се подготвяме за тръгване към България. Колко души, с колко души ще се тръгнете към България общо? Аз лично тръгвам с трима, с нощи. Едно от момичетата, които бях настанила в хотела, след разговор с нея установих, че е за Варна. Върнах се до Исахтя, където намерих българи от Варна. Предадах и момичето. Те намериха още хора. Значи вчера само пред мене... познати и непознати сме извозили около 14-15 човека. Има български рейсове, които чакат също така да бъдат напълнени. Непрекъснато идват и си отиват българи от границата. Организацията на място е перфектна. Румънците се справят страхотно. Няма нещо, което бих казал да липсва на тези хора, освен може би мир и спокойствие. Тъй като виждам, че е много студено, какво може да ни разкажете за бежанците, за хората на границата в момента? Имат ли храна, вода, топли дрехи? Имат. Значи в момента, в който слезне, пристигне ферибот, те идват, казаха ми, че максимума, който превозва ферибота като хора са 200 човека. Те слизат на групи от 5, 6, 10. Прави впечатление, че са много добре информирани какво ги очаква. И много добре организирани от местна страна. Тези групи от по 5-6 човека или десетина, които може би са семейства или приятели, познати, биват посрещани от даден човек, който много бързо ги ориентира. Ако им липсва нещо, ги вкарват в дадена палатка, където съответните, да речем, одеяла или дрехи за деца или дрехи за жени са сортирани. Сега каквото има нужда и веднага биват качвани на бусове, рейсове или автомобили и откарвани някъде навътре в страната. По-нататък не знам какво става с тях, но със сигурност не се трупат на границата. Да ни кажете и след като стигнете България с хората, на които може да помогнете, какво ще се случи с тях? Създадена ли е някаква организация тук в страната, за да им се помогне? Не съм запознат. Следа доста множество от групите. Следа приятели мои във Фейсбук ме цитират. По-скоро ми цитират групите. Казват, ето от тук може да черпиш информация там. Това, което правя аз и хората, с които бях тук и хората, с които се запознахме на място, е да черпим информация от тези Фейсбук групи, които са доста полезни. Обменяме информация. Аз самия също вчера цял ден апдейтвах собствените си постове и на стената си, и в съответната група, за да могат хората да знаят какво се случва. Вчера съм провел безчет разговори с хора от цялата страна, които ми звъняха, за да предлагат помощта си, за да се информират, за да сверяваме информацията от границата, на която се намирам аз, с граница по-нагоре, при Молдова Сирет, например. Това е откъдето ние черпим информация. От Фейсбук предимно. На финала сме на нашия разговор. Моля ви с едно изречение. Вашата лична мотивация да се включите в тази кампания. Защо тръгнахте към границата? Защото не мога да се да безучастна. Това са жени и децата, не са виновни.
Разбрах ви. Благодаря. Благодаря и за това, което правите. Благодаря, че успяхте и да ни разкажете. И аз ви благодаря. Искам да изкажа благодарности на абсолютно всички хора, които помагат от вкъщи, спонсорирайки такива като нас, дарявайки, защото аз не пристигнах тук сам, т.е. с празна кола, дарявайки каквото имат. Благодарности за абсолютно всички, които оказват морална подкрепа и финансова също така. Много благодаря. Когато са повече така хора, мисля, че и нещата по-лесно и по-бързо могат да се случват. Пожелавам ви успех. Важно е преди всичко да бъдем хора, да. Благодаря ви още веднъж. Надявам се вашия пример да бъде последван и от други, както вече казахме. Много е трудно да се говори, да се анализират човешки съдби, човешки истории, защото лицето на войната има и такава гледна точка в кратка сметка. Има много трагедия, хора, които са оставили абсолютно всичко зад гърба си. Прия започнем разговора в студиото. Предлагам сега на колегите, така или иначе сме на подобна вълна с лични разкази, да говорим с още един човек, който търси и намира убежище в България. Василий вече във Варна идва от Одеса, бесарабски българин. Василий, добро утро. Здравейте. Добро утро, ако може да се каже така в тази ситуация. Да, кажете ни как сте. Вече малко по-спокоен ли? Да, разбира се. Тук е по-спокойно. Вече съм тук уже малко се успокоили. Но, разкажете ни, докато дойдете във Варна, през какво преминахте? Ние изкарахме от сутринта, се избрахме на скоро дрехите, когато чухме, че започна да гърми близо към Одеса. Подразу решихме, че по-добре да се изберем родните, близките, другари и да изкараме също към България. И преди ни минахме, разбира се, през Молдова. Там много добре напосрещнаха, ни помогнаха с проживанието. Много волонтери, всички помагаха. Подир това ни мислихме даже, може би, да си останем там, но прием решение заедно да дойдем към България и също към Варна. Какво и кого оставихте в Украйна, Василий? Защото решението да напуснете едва ли е било лесно? Много роднини и близки се останах в Украйна. У мене се остана моята майка, баща, братища, сестри имам. Моята баба днес се намира в Херсон, където е много лошо на днескашния ден. И тие практически синкото време се намират в Майза. Ти практически не излягват навънка. Имат проблеми с продукцията. Можете ли да се свържете с тях? Можете ли да се чуете? Откъде получавате информация? Да, можем. Аз с тях приказвам всеки ден. По няколко пъти, пока има связь, има интернет, ние се чуваме с тях. Също в Херсон се намира моя брат, който стана баща през 1 март. Честита радост в толкова тежки моменти, подобен лъч надежда в семейството. Да, благодаря. На финала, какво няма да забравите от тези 5 дни и как си представяте следващите от тук нататък? Много кое няма да се забравя. Се надявам, че това ще се закончи много скоро и ние ще се върнем. И на нас всички беше много приятно, как на посрещнах в България. Искам да ви кажа, да ви виразя голяма благодарност, защото в хотела, в който ние сега се намираме,
управляващата не ще от нас да взима по днескашния ден пари и ние мислим хотя бы как се да го отблагодарим и да заплатим хотя бы за нашата минимални затрати да покрием. Хора на пъти, на заправки, в магазини също навручават и ни помагат с всичко, което могат. Това е много приятно за нас и много значи. Ние силно сме благодарни на вас за това. Благодаря ви. Възстановявайте се, почивайте. Надявам се и доброто отношение, което срещате, също да ви дава сили и да стига до вас. Благодаря. Благодаря. Всичко добре. В студиото вече са Константин Вълков и Явор Сидоров. Здравейте, господа. Здравейте. Какъвто и преход да направя към нашия разговор, сега ще е безмислен. Аз запомних това, че дори в войната и в трагедията, в семейството на този човек се родило дете вчера. Има надежда. Някак си се появява лъч надежда по всяко едно време. Да започнем от там обаче, какви са събитията, които и имат ли те, дават ли някаква надежда те за края на тази ужасяваща война? Първо, приключиха едни преговори на границата. Очаква се втори кръг преговори, може би утре. Твърде оптимистично ли е да кажем, че идва края? Само за детето на този господин да кажа. Тъй като сега казах и на Явор Сидоров, оставих моето дете Явор на училище. И тук се минава през Шейново, нали така? И аз като това всеки ден, поради естеството на работата ми, се налага да интервюрам хора от Украйна, признавам основно, не от Русия. Обаче се опитвам да интервюрам фотографи повече, защото те имат един по-особен поглед върху случващото се, неговорящи журналисти. И тази сутрин ми изпратиха няколко снимки на новородени деца, които са в бомбоубежище, и от една болница за онкоболни деца. И ми е много интересно, примерно тази дама от Сталинград, това е усмивка на съдбата, може би, посланичката на Русия в България, бих я поканил с тази снимка да в училището, най-близкото училище, искам да застане, защото тя си представям, че се събужда и тя е дама и е майка. И се събужда и застава пред огледалото. И искам да обясни на нормален, смислен, бавен тон, защо тази снимка съществува, защо тези дечица са в бомбоубежище, защо те не виждат светлина. Тоест тази гигантска морална деградация, която ние тук в България се опитваме някои хора да защитят, е толкова срамна, че няма, не знам какво трябва повече да случи. Искам тя, дори в родния си Сталинград, ако иска. Как е възможно, не да цитира майстора и Маргарита, да намери майстора на този, който я управлява? Защото бившия външен министър на Русия, Козирев, Андрей Козирев, вчера това каза. Аз се срамувам от моите колеги, посланниците. Всички до един трябва да подадат оставка. За Стефан Янев, който много уважавам, изключително много уважавам като мъж, трябва да призная, че не веднъж сме водили разговори. В някои от разговорите сме стигали двамата до сълзи. Той, когато почина българския пилот, гледахме последния път последното плаване на българската подводница, речта на командира. И двамата говорихме за мъжество и стигнахме до сълзи. И аз мисля, че националният български интерес е един. Тези деца, независимо дали са в Украйна или в Шейново, да не са в бомбоубежище. То е толкова просто. Националният български интерес на човек, който се справи изключително добре с двата служебни кабинета. И пак казвам, като мъж по-възрастен от мен, аз очаквам той да бъде моя морален наставник, като мъж, рицар, не във Фейсбук да се изявява вечер и да не подава оставка. Защото аз в неговите очи виждах мъжество и лидерство. Защото Европа не е география и България не е география, е морални ценности и съвест.
Толкова е просто. Война се води не в някаква територия, просто там, където има човешки съдби. Приемам тази посока на разговор, защото тя струва ми се наистина важна, защото и преговори да се водят, и дипломация, да има и резолюции, да се гласуват и каквото и да е. Да, напротив, това беше да. Достатъчен отговор. В крайна сметка, наистина, ние това виждаме всеки ден като кадри. Аз не знам дали някой може да спи спокойно, след като види подобно нещо. Пък камо ли да го обясни? Има ли лидерство тогава? Има ли хора, които обясняват и знаят от тук нататък какво да се направи? Къде? В какъв смисъл? Тук, България, в Европа, света. Вчера чухме сутринта по-скоро Джо Байден на тази тема. Лидерство има очевидно, но също така очевидно е, че проблема не може да бъде разрешен с инструментите на моралното убеждение. Моралното убеждение може да бъде подплата, ценностната подложка на едно евентуално решение. Но то не е самото решение. Съвсем очевидно е, че срещу долата на уредията и ракетите не може да се действа с силата на моралното убеждение. То е неефективно, защото другата страна стоят хора, които имат напълно различна трактовка за това какво се случва. Затова лидерството е необходимо не само за да припомни, за да задава ценности, а и за да мобилизира и да води една достатъчно твърда политика, която да противопостави тези ценности на това, което стои отсреща. А от тая гледна точка има и друг отговор на вашия въпрос. Понеже попитахте има ли надежда, разбира се, че има надежда. Надеждата не е губена през цялото време. Тук не става въпрос за отчаянието. Украинците не се отчаяват, както виждате. Украинците се борят всяка една минута срещу нещо, което очевидна несправедливост и агресия спрямо тях. Но аз далеч не съм оптимист по отношение на тези преговори. Аз дори не знам защо говорим за тях. Те са начало. В известен смисъл дори формалност, опипване на почвата от двете страни, съответно как би реагирала едната и другата страна. Особени надежди аз не възлагам на тия преговори. Това, което мисля, че предстои е доста дълга борба. И тя, действително тя е борба на ценности, но тя ще бъде и борба на оръжие. Преди всичко. Някой знае ли докъде може да стигне Путин? Какъв е плана му? Какво предстои? Пробвайте да го интервюирате. Трудно. Защото ми е малко трудно да говоря от името на Путин. Малко ми е трудно сигналите, да знам какво... Сигналите, които той изпраща. Защото тази война беше казана, че ще се случи. Не познаха много само деня, но приблизително и това познаха. Вижте, повечето не познах. Сега, след първоначалния шок и стрес от започването на тази война, имаше така последните два дни една мини-еуфория. Едно осъзнаване, че украинците далеч не са толкова безпомощни, колкото всички казваха, че ще бъдат в тази война, че те се борят наистина мъжки и че руснаците далече не са поне на терен тази страшна сила, която хората смятаха, че биха били. Това наистина е така, но от това, което чета и това, което виждам, мисля, че предстои едно сериозно прегрупиране на руснаците и една смяна на тактиката. Защото аз мисля, че те не очакваха това, което се случва в Украйна. Не очакваха тези нива на съпротива, не очакваха тези нива на обществена мобилизация, не очакваха нивата на обществена и политическа мобилизация в Европа. Мисля, че много грубо бяха отразвени и от реалността на терен в Украйна, и от бързината на мобилизацията в Европа. И мисля, че разкоше сме на тактиката от тук нататък. Да, всъщност искам едно уточнение да направя в подкрепа на това, което господин Сидеров казва, че моралната борба няма как да реши този въпрос. Моралната борба обаче може да реши въпроса с казуса на пропутинистите в България, проруснаците в България. Иначе насилието и твърдата ръка никога не е решението, но в случая е решението. Това, което в Украйна се случи, ако наблюдавате много внимателно и сигурно дори е възможно и да прозвучи грозно, но хората там на место, освен че са мобилизирани, освен че са единни, те изключително добре използват така наречената медийна машина и може би биха създали усещането, че нещата са в техен контрол. Но когато разговаряте наистина дълго с тях, това прегрупиране, за което говорите, то се случва непрекъснато. Дори тези преговори, всички знаем, че те са всъщност една визуална част на едно прегрупиране, което стои отзад.
Тоест в случая битката наистина е юмрук с твърда ръка. За съжаление, разочарованието беше, ние не бива да забравяме голямо от това, което се случи и в България, и в Европа, и в Съединените американски щати, в началото на войната, в началото на кризата, защото имаше едно, как да кажа, свенливо и смирено говорене. Да. Макар, че всичко това беше очаквано, макар, че всички знаеха какво се очаква да се случи, надявам се, че поуките са направени, но на това трябва да се отговори с твърда ръка. Както с твърда ръка трябва да се отговори на това пробезумно руско влияние и говорене тук. Все пак да кажем, 5-6 ден се намираме в конфликта, въпреки че ни се струва много дълго, поне на мен самата, ми се струва много по-дълъг период от време, но нещата се случват съвсем динамично, съвсем бързо. Ще продължим нашия разговор, господа. Сега обаче нека да отидем на границата отново при Иво Никодимов. Той е в Серет, където има бежански център, бежански лагер за хора, които търсят помощ под слон и бягат от войната. Нали така, Иво? Здравей! Здравей, Христина. Точно така. Тук Сирет е един от пунктовете, през които преминават най-много хора от Украина към Румъния. Според предварителните данни, които тази нощ излязаха, в рамките на предишното денонощие над 10 000 души са преминали границите на Украина с Румъния. Вече може да се каже, че от началото на войната над 100 000 души от Украина са влезли в Румъния. Тази нощ тук в района на Сирет пристигнаха още два български автобуса, които са готови при желание да извозват украинци и въобще хора, които идват от Украина към Румъния, към България. Според данните на граничните служби тук в Румъния, вече 7000 са украинците, които след като са влезли на територията на Румъния, са напуснали през граничните пунктове с България. Т.е. може да се предположи, че около 7000 украинци са потърсили място за пребиваване в България или пък през България ще продължат към други страни. Тук през прогнозата е през следващите дни, както виждате, да вали сняг, заради което службите за спасяване и за пожарна безопасност тук, така наречените помпиери или пожарникари, разположиха още палатки, в които да могат да настаняват майки с деца, които идват, тъй като това са основната част хора, които идват. Майки с деца, те прекосяват границата пеша, тъй като това е най-лесният начин да се влезе тук в Румъния. Според информацията, която имаме, и една голяма група граждани на Мексико се опитват да напуснат Украина и да влязат в Румъния. Има организирани автобуси, които веднага да ги извозят до летище Утопени в Букурещ, откъдето да могат да отлетят за родината си. Странното нещо е, че през тази нощ в района сигнала на мобилните оператори беше твърде слаб. Дори нашето включване се забави, защото имаше един период, в който не можехме да хванем сигнал. Каква е причината, дали лошото време или някаква друга, нямаме информация, не можем да знаем. Може пък и да е заради това, че има изключително силно натоварване на мобилните мрежи в района, а клетките в този район не са толкова много. В общи линии това е ситуацията. Добре, тук. Турската агенция за извънредни ситуации, АФАТ също изпрати автобуси, за да може да се извозват хора, които желаят пък да останат в Турция и към турската държава. Непрекъснато минават хора през границата. Непрекъснато. Благодаря ти. Още от твоите разкази очакваме и в новините по света и у нас. Господа, спряхме разговора там, където заговорихме за това как в началото се говореше малко по-предпазливо, изчакващо. Сега тона доста по-категоричен ли е? И ви връщам отново на последните думи, последната реч всъщност на Джо Байден, например. Тона по принцип стана много по-категорична, защото имаме вече отчетливо, вече имаме война, която май ще остане с нас за доста дълго време. Мен ми е много интересно това, което видях в репортажа обаче. Шести ден война, ние вече имаме 7000 дошли от Украина. Непосредствено преди войната водих един дебат с хора, които познават ситуацията в Украина, които познават младсинствата, които познават българската общност и така нататък, които му уверяваха, че трудно от Украина биха излезли бежанци, а още по-трудно биха дошли до България, защото, цитирам, нямаме обща граница. И нямахме обща граница и с Сирия, и с Ирак.
на бежанци дойдоха много. Ето сега за 6 дена война имаме 7000 новодошли. Те, разбира се, в по-голямата си част най-вероятно няма да останат в България. Но обема на броя, по-точно, на бежанците, които вече напуснаха Украина, надхвърли 500 000. Аз мисля, че спокойно можем да чакаме много, много по-голям брой хора. Да, виждаме и в нашата страна. Да. Някой казва, че може би ще останат за по-дълъг период от време, други обаче се надяват да се върнат. Някои вероятно ще останат, но според мен по-голямата част няма да останат. Като стана дума преди... Също трагедията това беше на Украина, че... защото, като говорите за граница, изводът от всичко това е, че Европа... Защото имаше едни обвинения, че разширяването на НАТО е причина за това. Че всъщност Европа има отчаяна нужда от защитена граница с Русия. Каквото и да коства това. И разширяването на НАТО е задължително. Няма друг вариант. И това, което виждам с бежанците и в техните истории, че всъщност Путин не се плаши от украинската армия, той се плаши от свободния поглед на тия хора. Това го побърква. Той се плаши до голяма степен и от ефекта, който свободолюбието на тези хора има върху собственото му общество. Вчера изтекоха тези данни на 120 000 войници, кои са руските войници. Също изтекоха изчисленията, че $50 струва един руски войник за Путин. Като обещетение, което се изплаща? Като $50 е цената на един човешки. Защото тези 120 000, които се появиха с трите им имена, в къде са разпределени и така нататък. Ако се върнем дори сега, слушайки ви, се сещам първата реч, която произнесе президента Зеленски след нахлуването на Русия. Той още тогава направи една разлика, говорейки за решението на управляващите в Русия, той ги наричаше Московието, Москва. Говорейки за обществото и обръщайки се към тях, говореше за Русия вече. И как мислите, на мен много ми се искаше един разговор да проведем с човек, който живее в Москва, българин, който живее в Москва, по технически причини очевидно не можем да осъществим тази връзка, но какво мислят руснаците за тази война? Имаме ли представа? Трудно да се каже какво мислят руснаците, защото нямаме... Първо, много общо е това руснаците. Има най-различни, това е огромно общество от 144 милиона човек, които има най-различни прослойки, най-различни зависимости, най-различно разстояние до властта. Силно подозирам, че отношението на руснаците към тази война е в пряка зависимост от близостта или отдалечеността им от властта. Според мен, по-голямата част от хората, това на базата отново на 4 наблюдения, а не на емпиричен опит, за съжаление, нямам такъв опит. По-голямата част от хората не одобряват принципно войната срещу Украина. Най-малкото по емоционални причини, най-малкото поради факта, че украинците са възприемани, биват възприемани и са реално братски народ. Но има и редица други причини. Далече не всички руснаци харесват Путин. Просто степента на обществена мобилизация в руското общество е такава, че не позволява той да бъде свален за момента. Или по-скоро липсата на обществена мобилизация. Но аз силно се съмнявам, че преобладаващата част от руското общество би продължило с тази война, ако лидерът не беше този, който е в момента. Не мога да си представя как тя... Да, разбира се, тя намира обяснение. Той намира обяснение за нея в най-различни неща. В агресията на НАТО, в необходимостта от това да бъде създаден буфер около Русия. Всички тия имперски или квазиимперски аргументи, които карат Русия през столетията да се заобгражда с държави, къде е истински, къде е по-малко истински. Всъщност тая риторика резонира според мен в по-малката част от руското население. И ние трябва да се пазим. Трябва да се пазим да не слагаме знак за равенство между руските хора и това управление, защото рискуваме да изпаднем в една напълно необективна оценка. От друга страна, цяло поколение израсна с управлението на Путин. Под една или друга форма с малко разместване. Да, за хората в Русия, за които говорихте, вчера с двама такива души си говорих, които, освен в Москва и в Санкт-Петербург, които очевидно имат достъп до по-различна информация, те обикалят цяла Русия. И положението може да се опише в едно изречение. Тези хора там нямат никакъв достъп в момента до чужди медии. Когато той влезе в
една къща. Той заварзва пусната руската телевизия. Един мобилен телефон, колкото и да е нов, той трябва да има инсталиран VPN, който в повечето случаи струва парите. Първо, че технически не могат да го направят, второ, не могат да си го позволят. Тоест, това, което ние виждаме, ни протести в Санкт-Петербург и в Русия, са коренно различни от това, което се представя на останалата част от руския народ. А това, което се представя, наистина е една миротворческа, дори ако щете, военна операция, която тук там се сблъсква с логистични малки проблеми, но всъщност освобождава съседна Украина. Да, да, вече излязоха достатъчно много репортажи, точно които така описват изненадата на руските войници от враждебността на украинското население. Абсурдни случаи бяха описани в последните дни на руски войници, които слизат от танковото и тигат да си купят вода или храна от магазините и биват посрещнати или арестувани, или посрещнати с оръжие и не могат да разберат защо. Те са до голяма степен убедени, че осъществяват миротворческа операция срещу нацисти. А те са свикнали в някакъв смисъл да вярват на това. Дали Сталин ще напише кратка история на Великата комунистическа партия? Дали цар Николай I ще изтрие цял един преврат срещу него от учебниците по история сакън, някой да не се опита друг да направи? В поколения са свикнали да получават информация по този начин и те не правят усилия да получат другата гледна точка, другата информация. И често е трудно. И това е медийно силно контролирано общество. Силно така контролирано че общество. Така че, последно така че ние не можем, пак повтарям, ние тук в демократична европейска България не можем да се справим с това. Какво остава за едно малко граче по устието на река Волга? Нищо. Господин Сидоров, богатите в Русия ли могат да обърнат тогава нещата? За олигарсите ставаше дума, за които губят пари. Аз мисля, че ако ме питате за евентуална смяна на властта, тя действително би могла да дойде само от някаква комбинация между недоволни генерали, ощетени олигарси и служби, които си дават сметка, че това, към което ги води Путин, в никакъв случай не е това, което той обеща. Никой в Русия, според мен, включително самия Путин, не е очаквал бързината на обществената мобилизация на Запад. И изобщо не само на Запад, но на мобилизацията срещу тази агресия в глобален план. От всякъде се появяват доказателства за това нещо. Едно от най-изумителните неща в тази ситуация е степента на изолация, в която изпадна Русия. Господин Вълков, секунди за вас. Последни. Започнахме с нещо полуоптимистично. Така можем ли или с повече въпроси отново остават? Всъщност, много разочароващо и тягостно и срамно. Признавам, че това, което усещам, е срам. Истински срам от това, което се случва в България и това, което наблюдавам. Истински пропицам от срам. И за съжаление не виждам лек в това. Да, възможно е да си говорим за морал, за съвест, за свобода, но... Да, тогава, когато деца се раждат в бомбово убежище, в бункери, от болницата излизат и ги носят със системи, за да ги спасят, но не се знае как ще ги спасяват под земята. А дали тези ще могат да намерят майстора на Путин, вместо да цитират, както казах, майстора и Маргарита, се съмнявам, защото достъпа до него е все по... Да, аз просто казвам, че ако произлезе някакво решение, то по-скоро би дошло по тази линия. Вниманието към последните кадри и тези кадри ще са финала на нашето предаване от Румъния на границата с Румъния. Току-що един граничар беше гушнал едно детенце, което просто се така по-детски избяга от него. Ето за тези деца говорихме преди малко. Няма какво да добавим. Това ще бъде финал на днешното ни предаване и с едно друго настроение, надявам се, прехвърляме към следващите 2 часа в ефира на БНТ. Мария ще ни каже как продължават 100% будни. Добро утро и от мен. Ако кажа, че сте различно настроението, наистина ще излъжа. С буца в гърлото също гледам тези кадри. Очите се просълзяват, те наистина има болка в сърцето. Но все пак ще споделя какъв сценарий сме начертали днес в 100% будни. Ще започнем да говорим за алергиите и всъщност
всъщност каква е проявата на хиперчувствителната имунна система. Явор Денчев ще бъде при мен. Очаквам графът с новото му парче да ми разкаже настроението около създаването на това, каква е историята на медицинските сензации, също така какви изненади ни очакват в бъдещето, макар че вече то е трудно предвидимо. Историите, които разказва улицата, са жълтите павета в Велико Търново и още много теми тук в 100% будни, веднага след новините в 9. Точно така, с Боряна Черганова новините започват сега. До утре, уважаеми зрители, спокоен ден!